Са лош сън, че са ме арестували и съм в затвора и ме разпитват и искат списък на всички хора, които са посетили дома ми. И сега, много хора искат да дойдат дома да си поговорим. И аз се извинявам на брат Христо, на Юри, на Юли, на брат Жоро, нашия Жоро, на Саша от Горна Оряховица с неговата годиница, на Марето и тя иска нека болен да дойде, на Ценка и Боримира. Много хора ми се обаждат да дойдат да се молим. Не може. Не може. Ето това предупреждение означава, ще се молим тука. Тука ще се молим. Който нема дрехи. Ето го, брат Димитър е свидетел. Йордан от Якорода. Жена му донесе тук една дреха, болен от рак, молихме се, занесе дрехата и той е жив и здрав и оздравя. Който има вяра, ще оздравее. И друго нещо, много се заканват тия там в затвора на сестра ми. Молете се за сестра. Леля Ани ли? Ще оправя ни я Леля Ани. Тя не ми е Леля, тя ми е сестра, ама така наричат сестрите. И моля ви се, не се занимавайте с политиката, защото се заплитате без да се усетите, без да знаем истината. Никой не ни казва истината. Не участвайте в тия. Ето, а и това да ви кажа, че се помоли Господи, охлади и малко тия, дето вика там по препречват Орлов мост, не може да минеме, да ни обикаляме от некъде, да обикаляме да се прибереме. И като запердаши, а аз отидах до Брезни, като ме запердаши един дъжд по магистралата, ама такъв дъжд, не се вижда ни парове, ни огледала, нищо не виждаш. И викам, пожелах на тия да ги вали, ама и мен ме запердаши. Това, което желаем на другите, Господ го дава и на нас, нали, да вкусим и ние по-малко. И сега всеки ден гледам, вали дъжд, нека вали. Нека ги охлажда, но не знаеме, не участвайте в тия неща, истината само Господ не знае. Защото не се казва истината. Истината не я казват. Това ще бъде, това ще бъде. Кое ще бъде? Това, което каже Господ. Това, което каже Господ, това ще бъде. Не това, което аз казвам и което тия там на площада вика. Ние искаме, искате, но няма. Искаме стандарт като в Европа. Стандарт като в Европа. Добре го искате. Ама работите ли като в Европа? А давате ли на държавата като в Европа? Какви данъци им дават? Бех в Германия един старец. Трябваше там да работим или работи. Той е като започва от сутрита и няма спиране. Викаме, ти няма ли почивка за тебе? Вика, вие какво се подпирате? За какво сте дошли тук? Да работите или да се подпирате? Отиде мой колега в Германия. Симен се бяха там. Да работи един месец на специализация. И вика, съм се подпрял така до машината и идва шефа и вика, какво проблем ли имате? А, не, няма проблем. Е, що не работиш? Не можеш да се подпреш. Трябва да работиш, за да имаш такъв стандарт. А ние, пай Пешо, айде имаме да пием по едно кафе. 10 часа, 9 часа сме пошлали работа, в 9 отиваме на кафе. И така, брата и сестри, високият стандарт си изисква висок труд. Абе, Чески ми даде едно личие да ви го прочета и къде отиде това? Маската на носа и устата, иначе няма ефект. Добре, сестра Цецка. И на устата, и на носа, али така? Да. Иначе няма ефект, ама па не мога да дишам. Не мога да дишам. Защото от устата излизат тия пръски. Слава на Бога, на сестра Цецка, снахата се оказа, че не, беше голема. Къде си Цецка? Ето е. А твоята сестра? Да продължим да се молим на брат Петър, защото зет ми не е добре. Всяка вечер дига от температура и след една седмица пак ще се молим.
сестрата и със сигурност е тая диагноза, нали? Да, да, със сигурност. А, и зети. А, и зети. И двамата. Добре. Димитър и Лилиана се казва. Лилиана и Димитър. Лилиана? И Димитър. Лилиана и Димитър, да се молим и за тях коронавирус. Господ да ги изцери, да оцелеят. Благоевград. Има и други от Благоевград, те ще кажат. Добре. Би да се изправи. Слава да бъде на името ти, Господи. Благодарим ти за този следобед, че ни подари и днешния ден и ни събираш на вечерна молитва. На среща с теб, Господи, ние сега сме в Твоето присъствие, не Те виждаме, но знаем, че Ти си дошъл да ни, да ни видиш, да ни приемеш, да ни помилваш, да ни простиш, да ни утешиш, да ни насърчиш, да ни цериш и да ни спасиш. Благодарим Ти, Исусе, слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, помилвай ни, благослови ни. Молим Те за силата на Святия Дух, ела души святи върху нас. Изпълни ни от Тебето на главите ни до петите ни, мини през телата ни и каквото има увредено, ремонтирай и поправи, Господи, защото Ти си ни сътворил, Ти знаеш всяка болка, всяка клетка и затова Те молиме да ни дадеш съвършено здраве на духа, душата и тялото. Ние Те молиме за нашите роднини, за нашите най-близки. Благослови ги там, където са по домовете, по болнични легла. Молим Те, особено за тия, които са болни, там, където са, Господи, помагай им да оцелеят и когато бъдат изцелени, да бъдат възстановени и телата им. Молим Те за Калинка, Господи. Ето тя изповядва, че има увреждане и на вътрешните органи, на бъбреци, за Хартаев, на 30, сърцето, ние Те молиме, Господи, това, което тая коронавирус е поразила в Калинка, Ти да възстановиш всичко, Ти да регенерираш и да видим между нас жива и здрава. Също Те молиме за сестрата и зета на Лиляна и Димитър от Благоевград, и те да бъдат изцелени за Божия слава. И те да прославят името Ти, Господи, и слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Господи, за всичките тия наши брати и сестри, които са ни помолили да се молиме за техното изцеление. Ти ги знаеш, Господи, но ние също ги предлагаме да се смириш над тях, да ги помилваш. Смири се, Господи, брати и сестри от всички църкви и деноминации, а и дори да не са между нас вярващите в Благоевград, в Варна и на други места в София, помогни им да оцелеят и да няма смъртни случаи между тях. Молиме Ти за сестра Желязка от Варна, силни болки в колената и надолу от колената, също и за дъщеря и Поли. Господи, съпруга и ги е заразал и е заминал за Испания и не се обаждал там. Много им е тежко, благослови тези сестри. Милост за Мирослав, и цери го съвършено и освободи го от, Господи, колебанията и неверията. Моля Те, помогни му да се предаде напълно в Твоите ръце. Молим Те за Петя и Северина от Пазарджик. Изцери ги и възстанови ги. Молим Те за брат Димчо и за Гергана. За съвършено изцеление на брат Димчо. Молим Те за Красимира от Левски Ге. Господи, помилвай я, укрепи я и цери я. Милост за брат Пепи и майка му Магдалина. Моля Те за Тане и синовете и Стоян и Даниел. Молим Те за Даниел от Варна. Молим Те за Герган, за пълно и царение. На гръбнашния стълб молим Те за Цветанка, пълно и царение на ставите, костите и хрущали. Молим Те за пълно и царение на Розали и Христина. Молим Те за Елия, щитовидната жлеза, за и царението на Антонио. И съвършено здраве за Теодор. Молим Те за сестра Имела,
Господи, смили се над нея, получава се некое израстване по костите й. Не знаеме какво е това зло, но да се махне от имела. Молим ти за Мадлена и Николай, за Деси. Молим ти за Никола, 12 годишно дете с детска церебрална парализа. Милост, Господи, за Цветелина, снахата на сестра Цецка Дойнова, за пълно изцерение. Радваме се, че не е коронавирус, но да бъде изцерена. Молим ти за Мариана, незраща, и нейните роднини. Молим ти за Теодора, незраща, и нейните роднини, и за всички нас, които присъстваме на това място. Посетени и изцерени, укрепени. Молим ти за брат Димитър Количев и семейството му. Укрепи го, Господи, да го виждаме още дълго време между нас. Молим ти за брат Христо, за брат Георги и семейството му, за Цецка и Николай, за сестра Любомила, за брат Ради, за Иванка, за Цветелина и семейството. Господи, за Панчо, за всички, които присъстват на това място. Помилвай ни, благослови ни, бъди с нас, ръководи ни, дай ни, Господи, благодат за хваление, благодат за говорене, благодат за молитва, благодат за служение, благодат за слушане и благодат за изпълнение на Божието Слово. Помогни ни да се държим здраво за Божието Слово, което е дух и живот, слава, чест и поклон на името Ти. Благодарим Ти, поклон на името Ти, Свята Тройце, слава, чест и поклон на името Ти. Амин. Димчо, Димчо дига леки штанги. Димчо дали да дига штанги, ама леко да ги дига. Леки штанги. А, леки штанги. А, когато се моли за всички тук, да ни цъфнали цветя, ама мора да цъфнали да ни цъфнали. Господ ще ни посети и ще ни разцъфти. Каза, ремонтирай, Господи, съвършено здраве дай. Да. Така направо ме е в момента и във благодат. На страха ли екъм. Мора, унищожава, Господ изцелява. Мора, унищожава, Господ изцелява. За брат Миро със става го казвам. За брат Миро. За Миро. Мисъл. Ще му помогне. Ще му помогне. И затова име Цветелина на сестра Цветанка. Цветелина ли? Да. Абе, виждам нещо като колан, брат Петре. Знаеш, тия носиите, старите носии имат колан тия жените. Има някакви, как се казват тия. Така, и колана се разпори, се разкъса се, т.е. готов да падне. Малко си е разпуснала колан. Не, направо се скъса колан, когато ти се молиш. И какви са отношенията с Иво? Нормални ли? Не. Не. Еми оттам идват проблеми. Не може, тя трябва да се покоря на мъжа, сега тя иска да командва и оттам работите и пропадат. И още последно. Той като ели трябва да слуша или... И последно, когато прославаше Бог, Бога, Божието Слово, да бъдем, нали така, чувам, бъдете верни и послушайте. Бъдете верни и послушайте. Към мене има друга заповед. Мълчание, търпение, послушание. Ами 491. Ако някой падне в горите, да става. 491. Горите живейки няма падне жи, пътя че Бога покрита Бога ти. Спомни всичко, що Господ ти е дарил. И ще видиш колко благ към тебе бил. Милостите Божи припомни, всички по-отделно повтори. Припомни си, що е тем сторил. И ще видиш колко благ към тебе. Скръпи твоята душа, не ти.
smuti. Milosti te Boži spomnjaj si toga, i šte dobro spadiš ti vrhovi čas. Milosti te Boži pripomni, богатство там на та земля, ниже за небесните сокровища, я такой нужда розпочетнати, само тихо уповай на небо ти. Припомни, всички поделно повтори, припомни си, що е те сторил, и ще видиш колко благ към тебе бил. Ободри се духом, гледай на Христа, Боже, сила, побеждавай дух скрата, памета си, милостите му пази, тъй отрада ще намериш пътя си. Милостите Божи припомни, всички повтори, припомни си, що е те сторил, и ще видиш колко благ към тебе бил. Всяка твоя нужда Господ ще снабди. Амин. Само тихо уповай на Него ти. 310 на първия кръст. На дървения кръст, а на Голгофски кръст, предаде слав Исус на Бога своя дух. Yeah.
Тук към коринтяните, втората
глава. И аз, братя, когато дойдох при вас, не дойдох с красноречие или мъдрост да ви известя Божията тайна, защото бях решил да не зная между вас нещо друго, освен Исуса Христа и то не го разпнат. Аз бях немощен между вас, страхувах се и много треперех. И говоренето ми, и проповядването ми не ставаха с убедителни думи на мъдростта, но с доказателства от дух и от сила, за да бъде вярата ви основана не на човешка мъдрост, а на Божията сила. Обаче ние получаваме мъдрост между зрелите, но не мъдрост от този век, нито от първенците на този век, които преминават, а получаваме Божията тайнствена премъдрост, която е била скрита, която е била предопределена от Бога преди векове да ни носи слава. Никой от първенците на този век не я е познал, защото ако биха я познали, не биха разпнали Господа на славата. А според както е писано, каквото око не е видяло и ухо не е чуло и на човешко сърце не е идвало, всичко това е приготвил Бог за тези, които го любят. А на нас Бог откри това чрез Духа, понеже Духът издирва всичко, даже и в Божиите дълбочини. Защото кой човек знае какво има у човека, освен Духа на човека, който е в него? Така и никой не знае какво е имало Бога, освен Божия Дух. Ние получихме не Духа на света, а Духа, който е от Бога, за да познаем това, което Бог е благоволил да ни подари, което и възвестяваме не с думи научени от човешка мъдрост, а с думи научени от Духа, като поясняваме духовните неща на духовни човеци. Но естественият човек не възприема това, което е от Божия Дух. За него, защото за него е глупост и не може да го разбере, понеже то се изследва духовно. Но духовният човек изпитва всичко, а него никой не знае да го изпитва. Защото кой е познал ума на човека, че да може да го напътства? Кой е познал ума на Господа, че да може да го напътства? А ние имаме ума на Христа. Не знам другата Библия дали не е Духа на Христа. Ума Христов. А? Ум Христов. А ние имаме ум Христов. Имаме ум Христов. Не знам кой го има. Така, може да седнете, много кратка е тая глава. Апостол Павел пише до коринтените, че не е с премъдростта на човеците, знанието на човеците, ние знаеме от Библията, че той е завършил при нозете на Гамалаил. За съжаление има някои хора, проповедници, които поставят апостол Павел по-високо от останалите апостоли, като казват, че те са били обикновени прости рибари, а той е завършил при най-великия учител по това време в Израел, Гамалаил. Обаче, как мислите вие, дали Гамалаил е бил по-голям учител от Господ Исус Христос? Така че апостолите са завършили при по-големият учител, но апостол Павел също е учен от същия учител, от същия Господ Исус Христос. И самото това делене на рибари, на дали, професори и учители не е от Бога. Както апостолите, така другите апостоли, така и той, доказваха учението с сила и благодат. Така би следвало и днешните учители, наставници, свещеници, пастири да бъдат придружавани от сила и благодат. Ние благодарим на Бога, че също сме свидетели. И можем да кажем като апостол Йоан това, което очите ни видяха, това, което ръцете ни попитваха, за това ви говориме. Свидетели сме на хора изцелени от най-различни заболявания. Парализирани, отхвърлени от медицината, от тумори, от раци, от не знам какви други заболявания, бюргери и така нататък, Господ ги изцеляваше моментално.
некои постепенно, но ние видяхме тие изцерени, а и самите ние сме, всеки може да стане един от тук, тая песен, която бяхме, припомни си, що е теб сторил и ще видиш колко благ към теб е бил, нали може да станем и да свидетелстваме, че Господ ни е изцерявал от най-различни заболявания, по най-различни поводи, спасявал ни е, избавил ни е от най-различни напасти, от врагове и така нататък. И така е добре също и ние, когато проповядваме, да проповядваме тия неща и да ги споделяме с хората и да свидетелстваме, защото едни и други се насърчават. Когато аз чува някой, че ето сега като слушах Калинка по телефона, да ми говори, че благодари на Бога, че Господ я е вдигнал, че я е изцерил, че вече няма го този ужас, който е изживяла. И Мариана, едно нездравщо момиче, ми се обади, как ми се иска да имам едни крила, като птица да литна и сега да дойда на вашите събрания. Да знаете, че на много места обаждат се хората, насърчават се от нашите събрания, когато се мала заедно с нас, усещах Божието помазание, там на хиляди километра от нас, в Америка, в Индонезия, къде ли не, вика усещаме Божието присъствие и Божието помазание и ние всеки един от нас може да каже, че по време на отричането и на молитвите усещаме това присъствие и че Господ благоволява на тия събрания. Но права ви забележки тия не, че некого обвинява. Когато се отричаме, отричайте се от сърце, защото така завършва мирния договор. Оние, които от сърце приемат мирния договор. Оние, които формално го изпеят, няма да става. Защото забелязвам, че след като сме направили това отричане, ми задавате въпроси, които не са за пред църквата. Да не ги казвам какви въпроси. Това може ли, това може ли? Не може. Вече след като си изключил договор с Небесното царство, вече не може. Изключил си мир и трябва да се покоряваш на тия клаузи на този мир. А тия клаузи са да обичаш Бога и ближния както себе си. И ако не го правиш, пак ги нарушаваш и пак си във война с небето и с Бога. И целият този свят е във война с Бога. Защото ето казва, какво проповядва този свят? Какво проповядат учените на този свят? Какво проповядат? От едната страна проповядат материализъм. Всичко е материя. Имало една частица във Вселената, тя гръмнала и се получили звезди, планети, маймуни, слонове, нали? И всичко от тая частица произлезло. И това го проповядват и го учат световните лидери, академици и професори. И си вярват. Вярват, че от тая частица всичко се е създало. И не вярват на първата глава, на Битие, на Библията. Не може Господ да е създал всичко това. Не може. Защо? Защото счита, че Бог е като мен и като теб, като човек. Нали? Те не знаят какво представлява Божия Дух, който изпълва цялата Вселена. И как той е тук сега на нашето събрание и е в Америка на такова събрание и в Китай на едно събрание и той е навсекъде. Божия Дух е навсекъде. Как е така? Ми не знам, но го вярвам, че е така. Има много неща. Как се казваше този светогорец, казва, ако християните употребяваха думата не знам, щеха да си спестят много неприятности. Ама те се опитват да докажат, че всичко знаят. Ама не може всичко да знаем. Ако на всеки отговор имат, на всеки въпрос има три отговор. Да, не и не знам. Когато не знаеш нещо, казваш не го знам. Защо трябва да се напъваш да го доказваш, когато не го знаеш и не го разбираш? Не го знам и толкова. Не знам как става. Как става и изцерението? Как става и изцерението от рак? Не знам, не мога да го обясня. Сестра Пенка от Ямбол. Тумор в главата. Молиме се за нея. Тумор в главата. Сутринта на 9 март трябва да я оперира. Отива на скенера, тумора го няма. И докторите пише, как ще най-царят? Не знам. Не знам. Бог знае. Обаче стана ли? Стана. Слава на Бога. Жив ли е Господ? Жив. Изчезна. Как става? Не знам. Обаче го вярваме.
Вижте каква е мъдростта и знанието на този свят. Мъдростта. От едната страна мъдростта се състои. Материализъм. Всичко е материя, няма дух. След това следва социализъм. Комунизъм. След комунизъм идва анархия. След анархията сатанизъм. Това е единия път. От другата страна има друг път. Окултизъм. Духовният път. Духовният път в този свят започва с окултизъм. Викане на духове. Контактьори с извънземни. Имаше един професор в Академията на науките, Панчо се казва, как се казва, ще го забравих, той твърдеше човека, че се занимава с извънземни и разговаря и те са казали, че тая пролет ще дойдат тук и ще направят порази в България извънземни. Любомир Филипов. Как? Любомир Филипов. Любомир Филипов. На Гриша Филипов син. От другата страна е това е светската наука. Те се занимават. В Русия има институт по уфология. Уфология се занимават с извънземните. Как идват извънземните, как влияят на хората, как им влияят на душите, на духовете и така нататък. Уфология. След това следва спиритизъм, разговор с умрелите, след това следва сатанизъм, нали, кой ми каза, че ще ми изпрати, Юли, пуска китарата, той, който е сключил договор с, нали, това ми казва, че е така, нали, той, кой е чул и го е гледал сигурно, този, който е сключил договор с сатаната, нали, за да бъде известен китарист, остава китарата на страни и тя свири сама. Как свири сама? Има там един дявол, който дрънка и тя свири. Как пише писалката сама? Как пише, как може една четчица да нарисува картина? Обаче го прави. И те казват, ето, ето това е нашата наука. За нас християните, какво е това? Каква наука е това? Мерзост и гносота. Сатанинска мерзост и гносота. Това е техната наука. Нашата наука е Светото Божие Слово. Божието Слово. От Битие, първа глава, първи стих, до Откровение, 21 глава, 22 стих. До там. Всичкото това е Божието Слово и това е нашата наука. И от тая наука ние се учиме и, макар и с прости думи, откриваме тайната и истината. Веднъж един служител от Държавна сигурност казва, аз искам да знам истината. А, викам, чудесно, що ми искаш да знаеш истината? Първо, трябва да се откажеш от лъжата. Не може да знаеш истината и да вярваш на лъжата. Не може да знаеш истината и да вярваш, че си произлезнал от маймоната. Не може да вярваш истината и да казваш, че светът е само материален. Нема духовен свят. Защо? Защото плъският човек не може да разбере духовните неща. Те духовно се разбират. Те духовно се разбират. И само те, духовните, които вярват и обичат Господ, те за тях е предопределено, предопределена мъдростта, която Бог е скрил в вековете и ни е открива в последно време, за да знаем и да имаме тая надежда. И затова дали Бойка тук ли я нема е, нека Ванейна вярваща казала, вие там на Болина Ливада сте, какви беха, вие сте вика човекояци, вика, вие ядете плътта и кръвта на Исус, вие вика сте човекояци. Брат Павле, ти ли си? Аз съм. Добре дошъл, радваме се да те видим. Слава на Бога. Слава на Бога, че си дошъл. Ами успях някакъв. Успяли? Добре. Въпреки, заповядай, че... направете му место някъде да седне, милички. Много е. Е, тук на първия ред може да дойдеш. Е, празно место има на първия ред. Добре. За съжаление, тук пише, че никой от първенците на този век не можаха да познаят Божията премъдрост. Не могат да я познаят. Защо така? Защо така се получава, че не могат да я познаят?
Аз знам, че за тия думи ме мразят, нали? Но трябва да говоря истината. Аз чух с ушите си, когато господин президента Желю Желев каза, че обича и уважава традициите и сам той изпълнява някои традиции на православната църква, но не вярва в никакъв Бог. Как не е? Той е професор, доктор, философ. Не е могъл да дойде до тая истина, че има Бог. Андрей Луканов заявява пред народа: аз съм православен атеист. Атеист какво значи? А те означава Бог. Без Бог. Аз съм православен безбожник. Е как той премиер, министър не може да стигне със своето учено, със своето знание, не може да стигне до това, че има Бог. Не му дават. Не му дават. А, не му дават. Неговите приятели. Господарите. Не знам. Има и такива първенци, които казват, че има Бог. Нали, ходят на църква, палят големи свещи, молят се, не знаеме какво е в сърцето и може и да вярват. Може и да вярват. Нали, но имайте предвид, че когато ги хване този свят, духа на този свят, забравят за Бога. Хитлер също е претендирал, че е християнин, че е вярващ. Сталин също е претендирал, че е вярващ, завършил е или е учил семинарии. Двамата са учили духовна семинария. И какво като са учили духовна семинария, какво стана после? Какво стана, как ги завладя духа на този свят? Славата. Славата. Ти ще бъдеш некой, оставаш в историята. И какво като останеш в историята и се пържиш в пада? Какво като останеш в историята? Да не говорим и за други велики, нали, такива мъдреци. И тая мъдрост, със своята мъдрост, не можаха да познаят Бога. А ония, които са го познали, кои са тия, които са го познали? Ами тия, които обичат Бога. Тия, които са възлюбили Бога. Които го обичат. Повтарям едно и също нещо, но един мой приятел, като го видех в трамвая, тояне, ела да се видим, като скочи от трамвая, като дръсна и побегна. Чакай бе, защо бягам? Дойде при мен и казва: виж какво, дошъл съм да ти кажа, че си много заблуден. Ама много си се заблуден. Защо съм си заблуден? Ами Исус Христос изобщо не е съществувал. Той е, вика, измислен. Той е мит. Той е като крали Марко. И аз го питам: добре, а ти обичаш ли го? Като скочи от стола, тиснат и обруци нагоре. Мразя го! Мразя вашия Христос! Е, това доказва неговото съществуване. Как? Е, как може да мразиш нещо, дето го нема? Как може да го мразиш, като го нема? Значи го има и затова го мразиш. А защо го мразиш? Защо го мразиш? Знаете ли какво ми каза той? Защото от 6 години бех в Суворовско училище. И от това Суворовско училище, от 6 годишна възраст, са ме учили, че най-големият враг на България е църквата и Исус Христос. Какви са тия учители? Ето той е завършил. Сега е, може би, мисля, че е полковник, може и да е станал генерал. Много е учен. А мрази Исус Христос. Защо го мразиш, бе? Какво ти е направил Исус Христос? Попитайте некоя теж, защо го мразиш? Какво ти е направил Исус Христос? Ами това е една заблуда. Каква заблуда? Заблуда, че има мир и спокойствие. Че при най-тежки състояния, както ето казва Калинка, ако не беше вярата ми, нямаше да мога да издържа вече. В тия тежки моменти, когато се задушавах и си казах: до тука съм, умирам, потъвам, не мога да дишам. По корем само можеш да лежиш, вика, по гръб не може. Само по корем можеш да лежиш и да дишаш. Не мога. И само като си спомня, и само като викна към Бога, и прилив, идва прилив, и аз живея и съществувам. Слава на Бога! И тия сиромасите, бедните, не
големите академици и професори, които са стигнали до убеждението, че има Бог, който много ги обича и толкова много ги обича, че е платил собствения си син, за да плати цената за техните грехове, те му благодарят и за това, че му благодарят и ги обича, има за всеки един от тях нещо приготвено във вечността. И това нещо е, око не е видяло, ухо не е чуло, на човека на сърце не е минавало. Всичко това, което е приготвил Бог за тези, които го обичат. За тези, които го любят. Това е приготвил Бог за тия, които обичат Бог. Но като го обичаме, какво трябва да правим? Какво казва Исус? Ако ме любите, ще пазите заповедите ми. Кои са заповедите? Две. Двечки, само две заповеди. Да обичаш Бога и ближния както себе си. А дали обичаме Бога с цялата си душа, с всичкия си разум и с всичките си сили? Когато някой заговори нещо против Бога, ако го обичаме, ще бъдем ли бездушни? Ще се усмихваме ли на това, който хули Бога? Не. Или ще реагираме веднага? И проблема е с ближния. Кой е това ближен? Това, който е до нас. Който ще да е? Който ще да е? Кой е нашия ближен? Знаем, нали, от пета глава на Матея, кой е нашия ближен? Сега ще видим какво казва Господ, да видим, защото ние си мислим сега, че нашия ближен е брата от Божия църква и сестрата, или брата и сестрата от католическата църква, или от педесятната и другите, а другите са големи грешници. Чули сте, че е било казано, обичай ближния си. Ето, казано и в Стария Завет. Обичай ближния си, а мрази неприятелици. Но аз ви казвам, обичайте неприятелите си и молете се за този, който ви, за тези, които ви гонят, за да бъдете чада на вашия Отец, който е на небесата, защото той прави слънцето си да изгрява над злите и над добрите. И над злите, и над добрите. Дава дъжд на праведните и на неправедните. Защото ако обичате само онези, които обичат вас, каква награда ви се пада? Не правят ли това и бирниците? И ако поздравявате само братята си от вашата деноминация, какво особено правите? Не правят ли това езичниците? И тъй, бъдете съвършени и вие, както е съвършен вашия небесен Отец. Понякога, ако отидете в някоя евангелска църква и се поздравявате накрая, ако сте в 50-ната църква и кажете здравейте или добър вечер, те се дърпат и се стрескат. Трябва да ги поздравите с слава на Бога. Ако отидете в баптистката църква и се поздравявате и кажете слава на Бога, и те се дърпат. Защо бе, братя? Не сме ли братя всички? Не сме ли всички родени от един дух? Защо се дърпате? Ако обичате само братята от баптистката църква, какво толкова правите? И от мафията, мафиотите се обичате ли и други? Нали? И ако обичате само православните или само католиците, какво толкова правите? Ао, той е православен! Ао, той е православен! И какво като е православен? Дай Боже да е православен, да не е кривославен! Ето, брат Димитър съм го чувал, че и той казва, аз съм православен. Всеки, който правилно слави Бога, е православен. Който криво го слави, който проповядва криво, изопачено учение, проповядва ерес, не може да бъде православен. Той може да се бие в гърдите, аз съм православен и проповядва ерес. Който проповядва чистото това Евангелие, той е православен. Другият не е православен. И така, това Господ, тази любов, Божия Бог открива чрез Божия Дух.
Открива го на нашия дух. И това става духом. Затова ви казвам, че човека се състои от дух, душа и тяло. И когато един човек има негативно отношение към друг човек, неговият дух усеща това. Нали? Хората казват седмо чувство. Нема седмо чувство. Има Божия дух, който усеща това. И затова ви казвам. Когато един мъж или една жена изневеряват на съпруга си, техният дух знае, че тя е изневерила и знае, че той е изневерил. И тя почва да го обвинява, че той е станал много студен с нея. Много е студен. А той знае. Духа знае. Неговия дух знае, че тя му е изневерила. А ума му не знае. А тя мисли, че се е скрил. А то не може да се скрие. И оттам идват проблемите. И оттам идват проблемите, почват да се обвиняват едни и други. И се разкъсва любовта между тях. И тази тайна ни открива апостола, че ние трябва да знаем, че нашия дух знае какво има в човека. И че само нашия дух знае какво има в мен, който е в мен. Така и Божия дух, никой не може да знае какво има в Бога, освен Божия дух. Или на когото Божия дух открие. На когото Божия дух иска да открие и открива. Чрез дарбите на духа. И така всички ние, които сме повярвали, чрез Божия дух сме повярвали. И чрез Божия дух сме узнали какво Бог иска да ни подари. Какво иска да ни подари? Вечен живот. Амин. А думите, които Исус говори, в тях има дух и живот. Те не са обикновени думи. И затова ние ги приемаме като откровени от Бога. И затова духовните неща се разбират от духовните човеки. А естествените не го възприемат. Не възприемат. Това и казват, че това е глупо. За естествения човек откритията на духа са какво? Глупост. Те считат, че това са глупост. Но когато се изпълнат откровенията, когато се изпълнат пророчествата, тогава разбират. И така още в Стария Завет. Знаете за Езекиил какво говори Господ. Те мислят, че те идват при тебе като на сборище народно и какво правят? Събират се, слушат те и си правят с твоите пророчества забава. Забава. Но когато се изпълнат, а ето вече се изпълнат, тогава ще видят за каква забава става дума. Затова много хора, които им е попаднал мирния договор, също си правят забава и казват, той е па откъде го измисли този мирен договор, като го няма в същия вид в Библията. Няма го в същия вид, но там Библията пише, от Христова страна ви моля, помирете си с Бога. Помирете си с Бога, защото това чух, това ви предавам. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Извратено и нечестиво поколение. Винаги сега чувам, даже ми е пратил едно писмо един брат пастир, че това е било винаги така. Поколението е било извратено винаги. Не е било така извратено. По-старите, брат Димитър ще ви каже какви беха отношенията между родители и деца по наше време. Какви пък са били отношенията по техно време и по времето на бащите. Не може детето да се опълчи на баща си и да каже, ти не знаеш. Не може да се опълчи на майка си. Не може, защото ще изяде един песник зад врата и ще му пищат ушите една седмица. И това е Божието Слово. А сега там се борят точно срещу това Божие Слово. Наказвай, прекършвай сина си, още младините му. Още младините му. За да не береш после рани, да не превръзваш след това раните му. И точно там се борят. Не го прекършвай в младините, не го докосвай, не му се карай, не го притеснявай, но после ще му превързваш раните. Така казва Божието Слово. Ако не го прекършваш докато е малък, после ще му превърваш раните. Това е истина. Това е Слово Божие.
И когато почнеш да му превързваш раните, тогава ще спомниш какво е казал Господ. Какво говори Господ? Защото за естествения човек това, което говори Божия дух, е глупост. Защо? Ами защото той не може да го възприеме. Не може. То не може да се възприеме от плътски дух. Ако ще Господ, ако сме живи и здрави, нали, дадохме за печат Духовна пълнота, второ издание, там между другото съм описал, доколкото са ми силите, разликата между духовния и плътския човек. Но тук става дума за духовен и плътски християни. Защото има духовни християни, а има и плътски християни, чиято задача е, нали, Бог да ги благослови, амин, да станат проспериращи християни, да станат богаташи, нали, да имат за българите колата и вилата е голема работа, нали? Много голема работа да имаш вила или кола. И затова си се сипваме здравето, между които съм и аз. И вчера и оня ден си изкривих от работа там да бъркам бетон и да мажа, нали? И да стегам къщата и вилата, че от време на време, летно време, си отида там за тишина, на спокойствие. Добре си, хубаво е. Хубаво е, но не трябва да се преуморявам. И така духовните човеци търсят духовното. Амин. Духовното в живота, духовното в Божието Слово, духовното в отношенията. Търсят това, което е от Божия Дух. Докато плъските търсят материалното, земното, това, което ще бъде за тая земя. Ние сме свидетели с брат Димчо, аз не съм очаквал, че има такива книги. Брат Димчо е свидетел и тая жена. Купиш та книги за просперитета. Пълна с лъжи. Цитати от Библията, но така изопачени, така завъртени, че човека да чака само, нали, пращам тия пари през само, нали, някои цитати, пращам тия пари да отидат където е необходимо за Божието дело, след това да преминат през небесното пространство и да ми се върнат 1000-кратно. Или 10 000-кратно. Да ми се върнат. Да ми се върнат. Е, как ще ти се върнат, бе? Как ще ти се върнат, бе? И за какво трябва да ти се връщат? Да. И за какво ти са? Демонстрации. Защо? Защото търси материалното. И естественият човек не може да възприеме духовното, понеже то се изследва духовно. Но духовният човек изпитва всичко. А него никой не може да го изпитва. Защото кой е познал ума на Господа? За да може да го напътства, да му даде съвет на Господ. Може ли да дадеш съвет на Господ? Не можеме. Можеме само да слушаме и да казваме: Господи, голем грешник съм. Съжалявам, съжалявам, съгреших. Прости ми. И днес ние ще си спомним за Христовите страдания и с вяра ще приемем, че заедно с хляба ядем тялото Христово и заедно с виното пиеме Христовата кръв, която е пролята на Голгота на кръста. Как става това? Не знам, но го вярвам. Вярвам, че е така. И когато пия Христовата кръв, аз ставам брат на Исус Христос. И тук се отклонява малко, защото бяхме при едно детенце е болно. От церебрална фареза, от 5 години тия хора са вярващи и са успяли тия лъже пастири да ги настроят срещу православните, срещу това лъжливо учение, че майката на Господ Исус Христос е родила 5 дъщери и 5 синове.
И тия хора, разбирате ли какво става? Какви са тия християни, които вярват, че Дева Мария е родила 5 синове и 5 дъщери? Какви са, питам ви, кажете ми, духовни ли са? Не. Святия Дух ли има откри това? Обладали се. Святия Дух е ли духа на този свят, духа на еретиците? И ме открил това, че и това, тая ерет. Жалко, нали? Жалко за тия хора, но те не знаят, те слушаха, гледаха, детето им болно. Тръжка се, реагира, когато му казвам, дух на церебрална пареза, излез, напусти това, ти Николай. Няма да излеза, не. Има дух. И какво казват лекарите? Мултиплена склероза. Автоимунно заболяване. Неизлечима болест. А за всичките тия автоимунни, неизлечими болести се крият духовни неща. И ето ние сме свидетели, с брат Георги бехме при едно момиче Елвира, което беше в кожа и кости, не можеше да се движи, да ходи. Това момиче, тая Булка, тя е майка на две деца, сега тича, скача, ходи. Лекарите казват, че тая болест е неизлечима и че това е, как се казва, това временно подобрява. Ремисия. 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 Ремисия на болестта. Е, тия доктори духовни ли са? Духовни ли са, че не го виждат, че тая жена е станала? Духовни ли са тия лекари? Когато беше и Царена Здравка Петрова от Паркинсон, доктор Кръстева ми обяснява нейната лекарка. При това заболяване е мъртва цялата нервна система. Нервите на тая жена са мъртви, двигателни нерви, всичко е мъртво. Има мозъчни клетки мъртви, които командват нервната система. Така ми обяснява. И казва, сега Здравка е здрава. Кой възкреси нервната система на тая жена? Извикаха ме в първо районно и майор Николов. На тебе който е разрешил да лекуваш болни, бе? Ти да имаш медицинско образование, да си завършил, ако не си назначен от Министерство на здравеопазването, нямаш право да лекуваш болни. Към аз не съм излечил, излекувал човек болен от хрема. А Здравка кой цари? И Бог. Бог е цари. Но то нема Бог. Е, как? Как нема Бог? Кой е цари? Ами Паркинсона, вика, не е проблем за медицината. Така ли? Не е проблем. Ама докторката казва, че е проблем. Докторката казва, че е проблем за медицината. Какво означава това? Означава, че само духовният човек може да го разбере. И аз питам доктор Кръстева, вие имате ли Евангелие? Имам. Чували сте за възкресението на Лазар? Да, пише го в Евангелието от Йоан. Е, там всички клетки на Лазар беха мъртви. Не само нервната система, но и мозъчните клетки са мъртви, защото от 4 дни е в гроба. Как стана? Как стана изцерението? Не знам. Ама и аз не знам, доктор Кръстев. И аз не знам. Ама вярвам, че е станало. И вие трябва да повярвате, че Здравка е здрава. Нали я видяхте, че скача и тича и ходи? Еми видяха, еми, защо не вярвате? Защо не вярвате? Защо не може да повярва майор Николов? Ти вика си екстрасенс, ти имаш енергии, ти имаш някакви биотокове. Ето ти вика тук Лазарев, произведенията на Лазарев, натрупал ми е толкова книги, почвай да четеш, вика, и ние ще ти помагаме от държавна сигурност, ще направим като Кашпировски, вика. Като Кашпировски, викам, какво прави Кашпировски, викам, знаеш ли какво прави Кашпировски? Директора на болницата, детската болница в Москва заявява,
Щом се появи Кашпировски на телевизията, на сутринта болницата е пълна с детски деца, които са депресирани. Това прави Кашпировски. Това не е верно. Кашпировски лекува болни. Кой лекува болни? Ето го плътският човек. Не може да разбере духовните. Не може. Иска да знае истината. Ма не може да знаеш истината, що вярваш на лъжата. Трябва да повярваш на истината и тогава ще я познаеш истина. И ще я познаеш именно по духовен път. И така, това видяха очите ни. Здравка Петрова се изправи на нозете си и тръгна, макар че за съжаление, уважаван от мене, митрополит Православната църква, епископ ли е ми дне, ако не се лъжа, е архимандрит. Има много хубави стихотворения, много хубави проповеди, обаче казал на дъщерите. Това Петър Велев е екстрасенс. Нема да го поздравявате и немате да го пускате в дома ви. Този архимандрит вярва, че екстрасенсите изцеляват болните от Паркинсон. И аз им казвам, и ми, ако искате ме поздравявате, мен няма да ме боли, да догодите, нали, на щото те при него си изповядваха, царство му небесно, той е починал сега. А те ми отговарят, абе, сетихме се, ще те поздравяваме, ама на него няма да му казваме. Е, така ще бъде, той няма да знае. Защо се получава така? Ако некъде Господ направи някакво чудо на изцеление в католическата църква, не, това не е от Бога. И знаете ли какво правят моите братя? Казват, това вика някой демон там я изцелил. И по този начин хулат Святия Дух. Без да се усетят, хулат Святия Дух. Какъв демон бе? Демона ли ще изцелява хората? Демона се старае да ги убие, да ги унищожи. Ели в Православната църква там, нали, аз съм свидетел на София Богоева, болна от рак. Бог е изцели в Априлския манастир. И аз сега да го отреча, аз я познавам болна от рак и после я знам здрава. Ей, ние сме се молили, нищо, но там отива и там получи изцелението. Там получи изцелението. Вика, аз усетих изцелението. Усетих силата Божия, която ме посети и ме изпълни със сила. Нейното свидетелство е записано в Рилския манастир. Записано е това свидетелство и царено от рак. На друг човек, ето, ако искате, вярвайте, нали, аз страдах от много тежка аритмия. На 2-3 ми прескача сърцето, едва хода, ставам като парцал. Отидах на село, наръсих се със светената вода, там на 50-ница беше свършил празника, но копата с водата и китката беше до водата. Натопих я хубаво, наръсих се, ама много цялата ми глава и аритмията изчезна. Ама това не е верно това, ама за вас не е верно, ама за мен е верно бе хора. За мен е верно. За мен е верно. Ама как може да стане от една вода там? Еми, от една вода, която е осветена вода. Тая вода са се молили там няколко светеници, освети тая вода и да бъде за благословение на тия, които пият от нея, които се поръсат с нея. Вярваш го и получаваш ти царен. Ама не, не, там това и царене не е от Бога. Е, добре. За мен е от Бога. Ели е станало е тук на това място. Е тук на това място са ставали и царене. Тук се помолихме с брат Димитър на дрехата на Йордан. Занесоха я от рак в... Къде беше? Егорода. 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 И ходихме да го видим Йордан. Жив и здрав. Ходи и сече дърва там по гората. Бог и се. Рак на белия дроб. Рака е бил колкото супер начиния. Опанат толкова големо образование. Няма го, изчезнало е. Как стана? Де да знам. С него се молихме за една бонка, която умираше болна тук на това място. Брат Георги Папазов донесе една дрешка от 50-та църква. Бонка умира. Детето в отровата е мъртво. Моля ми се да се помолиме операцията да бъде сполучлива.
И ние се молим с брат Димита. Господи, хвали ръцете на лекарите да направят правилно операцията, дай им силна памет, правилно да извършат операцията. И едно момиче на 6 години, тук на Клисарите, дъщеря им, дойде, само че вратата беше тука, и по пътеката застана тука и вика: Чичо Пешо, мога ли да кажа нещо? Ами кажи. Ами когато вие се молихте за тая жена операцията да е сполучлива, аз видях едно момиченце, което ритка-ритка и обратно подскача под скок и си излезе от тук. Момиченцето ритка-ритка. И това нещо се казва там в 50-та църква и пастир покойния Желев казал: аз на това кате като върта един шамар ще й кажа едно момиченце ритка-ритка. За нас дрешката в болницата, слагата на операционната маса, бонка, и тя казва: няма да ме оперирате, няма да ме пипате. Детето е здраво. Абе как ще е здраво, бе? То нито има пост, нито има такова, че умреш, бе. Ти си медицинска сестра, ти си медицински работник, знаеш какво ще стане. Отравя на кръвта и умираш. Ако не извадим мъртвия плод от отровата ти, умираш. Не е мъртъв, докторе. Ти ли ще кажеш? Да, аз ще кажа. Защото го усещам, че е Рита в отробата. Рита! Това момиче наистина роди момиче. Катето откъде знае, че ще роди момиче? От Бог. 6 годишно дете. Е, как да ги приемем тия работи? Кой му даде знание на това 6 годишно дете? Еми Божият дух му даде това знание. Да знае, че ще се роди момиченце. Това момиче порасна мома и може и да е майка вече и тя. Не знам какво стана. Аз я помна вече като 18 годишна беше пораснал. Ето тия неща духовно се изпитват и ние сме свидетели на тия неща. Ние не можем да ги отвърдим и да кажем: не, ние се заблуждаваме. Как ще се заблуждаваме, като те стават около нас тук? Как да се заблуждаваме, като ги виждаме? Добре, сега ще се молим, че имаме още работа. Тук има бележки, ще си кажете и вие нуждите. Да се застъпим пред Господ Исус Христос за Марта, дъщерята на сестра Нина. Бог да покаже милост към Марта и да й подари дух на покаяние и да й освободи от всяко демонично влияние. Милост, Господи! На Марта обаче трябва да се говори. Трябва да й се говори Божието Слово. Ние се молиме, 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 но трябва Словото да стигне до ушите и тя да се замисли и да се говори. Марто, Марто, ти се грижи за много неща. Стани, Мария, стани, Мария. Сестра Снежана моли да се застъпим за дъщеря й Анелия. Нека да молим Господ Исус Христос да покаже милост и да й даде освобождение на Анелия от демоничното натоварване. Нешка моли да включим Анелия в списъка за молитва. Включваме я в списъка за молитва. Анелия и Снежана. Така, това го прочетахме за маските. Още един път ще го прочетеме. Маската на носа и устата, иначе няма ефект. Маската е да бъде така, иначе няма ефект. Разбира се, когато влизаме в магазина, когато се качваме на автобуса, така. Нали, не е така. Но маската е преди всичко за другите, нали, да пазиме другите. Там Панчо казва, че са казали, че при спазване на маската 30% дори да сте в съприкосновени с болен, те запазим. Брати и сестри, да се помолим и за моят син Исус Христос. За моя син Милен Исус Христос да го... Исус Христос, понеделник му предстои операция на бъбрека. Има голям камък, сестра Мария. Милост за Милен, Господи! Милост, Господи!
Моля ви, брати и сестри, да се помолиме за моя син Джерами, за моя внук Джерами, който има здравословни проблеми с мозъка и не говори. Бог да възстанови говора му и да изличи белите петна в мозъка и да го освободи от робството на дявола. Предлагаме ги тия нужди. Така, Станислава на 25 години предстои операция на дебелото черво. На 25 години. Милост Господи за Станислава. Ще се молим по-отделно. Весела претърпя успешна операция за нейното възстановяване. Рак на гърдата. Да се помолим за Йордан. За здраве кракът му. Да заздравее кракът му след операция. Благодаря ви. Йордан на Цветелина, баща е, нали? Не, не. Този е друг Йордан. Друг Йордан е? Да. Оперирал? Да. Молитвена нужда. Боже, моля те, води моите родители Илия и Йола към истината, която да ги направи свободни. Привлечи ги към себе си, Боже. Благослови ги. Боже, те моля, освободи ги, цели ги, спаси ги. Амин. Така, брат Павле, имаш думата. Кажи, как си? Пардон, моля ви се още една бележка. Моля ви, брате и сестри, да... А, да, да, това е. Жер. Брате и сестри, слава да бъде на нашия Господ, защото днес нито съм планирал, нито съм мислил, че ще дойда при вас. Но много се радвам, че сега съм сред вас, като слушам това слово, защото брат Петър, ние не се познаваме от вчера и не за първи път го слушам, но се радвам, когато слушам истината. Защото за Божия човек Божията истина е най-важна. Тя е меродавна и тя е вечна. Искам само накратко да споделя с вас за моето състояние. Няма да ви обременявам, да ви губя време. Значи от доста време насам брат Петър помни, че карах и депресия и така нататък години наред. От времето на депресията само едно нещо ще споделя с вас. Никога Бог не допусна да възроптая, защото това не беше обикновена, а тежка клинична депресия, която с години е в болници. Обаче, казвам, Господи, аз му говоря така на ум и вярвам, че ме чува и ми отговаря, даже в ума ми, Святия Дух. И викам, Господи, много ми е тежко, обаче ти си го допуснал и ти ще го махнеш, когато решиш. Слава да бъде на името ти. Амин. Така мисли Божия човек. И когато му е тежко, и когато е зле, тоя ум Христов трябва да бъде така. За да разсъждава правилно и верно, защото другото не е от Бога. Другия начин на мислене е светския начин, плътския начин на мислене. Та, искам да кажа, Бог ме прокара, напоследък ме прекара през доста неща в продължение на малко повече от половин година. Операция от пъпна херния, но това е бялка хер. След това две операции на шийните прешени. Един имплантант вкараха тук, един на дисковете го нямаше. Вкараха имплантант. Да не говорим за парите. Това е по-малката беля, въпреки че аз ги нямам. Бог не ме е дарил с някакво богатство. Но ме е дарил с вяра, която от ден на ден, вместо да ослабва в моето състояние, в физическо, телесната ми хижа, все нещо и куца. Обаче викам, Господи, викам, ти ме обичаш. Аз ти благодаря за това, че ти си ми дал тая вяра, че ме обичаш. И че нищо не може да я разколеба. Каквото и да става с мене, Господи, с тялото, където и да се намирам. Прощавайте. Аз знам,
че ти си с мен. И никога няма да ме напустиш. Защото аз те обичам. И ти ме обичаш. Щом допускаш това, ти го правиш, защото е необходимо. Ти знаеш защо. И той постепенно почна да ми открива защо извършва всичко това в мен. Той ми беше дал обещание още по време на депресията. Казва, допускам всичко това до тебе, вика, защото много ще те употребявам, за да се не възгордееш. Като превантивна мярка. Още тогава. Един ден ми каза, ще направя твърд като адаман във вярата. Как се става твърд във вярата? Като минаваш през изпитание, няма друг начин. Така пише словото. Изпитаването на вашата вяра произвежда твърдост. Така ли е писано? Значи аз тогава се зарадвах, че ще ме направи твърд като адамант. Даже не знаех какво е адамант. Ти прочето в речника, че това е синоним на елмаз. Най-твърдото, което знаем. Най-твърдия минерал. Както и да е. Но сега, като ме прекара през тия изпитания, аз почнах да разбирам и казвам, Господи, благодаря ти. И вместо да страда душата ми се радваше. Радвайте се, когато преминавате през разни изпитания. И тая радост ми я даде Бог. Защото аз съм го чел това. Не от вчера чета словото. Ама това сега стана реално за живота. Да се радвам, когато страдам. Душата изцели, отвътре ме изцели напълно. Депресията няма и следа нито от депресия, нито от безпокойство, нито от някакъв страх. От каквото и да било. Това тръгнах на операция. Не тръгнах, че не съм тръгнал да стада. Ме ми вика, утре ще оперираме. И аз чакам на другия ден да му оперира. Чакам смисъл, чакам да ме извика. Ма те си дали друга, сигурно. Някой какво стана, аз взех, че заспах. Заспах, като чакам да ме оперират. И дойдоха, събудиха ме и ме оперираха. Това го давам не като някакъв пример. Аз не съм някакъв смел човек или безстрашен. Нормален човек. Нито много смел, нито много такъв. Нали, но когато духа ми дава пълно спокойствие, пълен мир, обстоятелствата за мен са без всякакво значение. Те се променят и може да се променят те лошо. Обаче аз вярвам, че крайният победител е Бог. Той. Не ние, Той. И Той допусна и всичко това до мене и за това. Аз ви казах, Той ми откри защо, но и за друго. Аз имах една известна гордост. Наскоро слушах една проповед за 8 духа на гордост има, упоменати в Библията и местата мога да ги посочите. Едната от тях е себеупование. Когато разчиташ на себе си. Аз бях такъв. Защото бях способен и всичко ми се отдаваше и нито търса помощ от някой, нито моля помощ от някой, не. Аз ще се оправя и не ми трябва никой. Такъв бях. И известна в частност гордост, мъжка гордост, спрямо жена, което не харесваше Бог. Той казва, прави си отношенията с жена си, предупреди ме на няколко пъти. И аз не обърнах това внимание. И той ме направи така сега, че да не мога почти нищо физически. Но в това си състояние да бъда смирен и покорен. Защото Бог е решил да ме употребява, а Бог не работи с несмирени и непокорни хора. Така ми се открива чрез духът, ето тия неща в живота ми. И аз ви казвам, че аз съм от 35 години във вярата. Е сега на 10 август ще имам рожден ден от духа, да го наречем, когато съм се родил от Бога. Обаче, така, това, което направи той е тая последна половин година с мене вътрешно, през целият този период да го е направил, го нямаше. Тоест, словото да се реализира в живота ми, в душата ми. И той започна отвътре да ме лекува, отвътре навън. Да махне онова, което е болно в душата, душата и тогава вече аз вярвам, че един ден ще бъда абсолютно здрав. Въпреки, че сега едва хода и днеска паднах, няма да ви се оплаквам, но паднах, ударих си
точно отпред в коста и вижте колко кръв протече и цели ми панталона в кръв. Под гизна обувката остави кръвово петно в църквата, аз бех тръгнал на църква. В християнския център идва един брат от Вениамин от Раковски. Той път не дойде, той беше, дойде един друг брат, няма значение. Но аз входа да слушам там рема. Изключително, той самият казал, вика, аз преди да почна да говоря, вика, се моля да излезем навън. И тогава, вика, като че ли едно копче се включва в мене, вика, и като свърша, вика, като то се изключи, вика, и пак съм си аз, вика. Това просто, ама е така строи, и една дума не мога да намеря излишна или пък нещо неправилно. Ама трябва да се молиме, брати и сестри. Призовавам ви за това нещо. Библията ви призовава, не само аз ви призовавам, защото Словото го иска. Значи от доста време насам аз се моля, имам молитвен план. В него влизат старейшини на локални църкви, локални църкви. Една от църквите, аз даже попитах по телефона брат Петър, как се нарича тая църква. За да знам да я включа като в молитвата си. Да се моли за нас. Да, и се моля, да. Една от локалните църкви, за която моля, е ваша. Също така, старейшини на локални църкви. Брат Петър е включен там също. Постоянно се моля за него, Бог да, както го е помазал, цял живот го употребява на изцелителното дело, така и да продължи да го употребява и не само на изцелителното, а и като проповедник тук при вас, също да продължи да го употребява и да му дава сила да го укрепя. Защото когато човек вече е възрастен, малко или много има нужда от физическо и не само от физическа подкрепа, да трябва и духовно, но аз се моля и физически да ги укрепи. Е, има брат Величко, вие го знаете, чували сте за него. Е, ние сме набори с него. А, така? Ами той скара операция от сърце. Обаче слава на Бога, добре е сега, ама аз викам, бе Господи, ти си го употребявал да създава, като апостол той е създал маса църкви в България. Аз това не знам дали го знаете, но викам, продължи да го употребяваш и укрепи го, викам, в годините му, в старините му, да е здрав физически, да може да продължи да ти служи. Е, с това исках да прославя Бога. И ще ви кажа в момента, абе те едно след друга следват, като изкарах тия операции, абе даже и преди да ги изкарам, абе краката ми подути. Това може би го знаете от сестра. А ти другите прещани оперираха ли? Само шийни. Значи една първа операция от тук и една отзад. Тая е с имплант. Тия, не знам какво са правили, уж да натиска върху нервите да се отмахне. Обаче тая ръка почти не я чувствам. Тя е напълно изтръпнала и няма чувствителност. Сега тук се отдрасках днес, като съм видях, че съм се отдрасках, не съм усетил нищо. Както и да е. Краката ми и двата до колената са по същия начин изтръпнали и безчувствени. Отделно са подути ходилата, глезените и някой път се явяват бабуни и над колената. Ходих при... Да, казвай за какво да се моли. Сега разбрахме, но да. Една забележка ще кажа. Да, кажи, брате. Не ги хвали тоя, мене, оня, само Господ. Защото не знаеш. Не, аз не хваля никой. Ама но... тоя апостол, оня е велик. Не бе, да продължава да го употребява Господ. Да, това искам. Ама знаеш какво казва Исус? Какво трябва те да кажат? Те аз за те си отговарям, за те какво казвам. Ема, Исус е казал, какво трябва да каже всеки пастир и апостол. Не аз. Не. И когато изцелите болни, и възкресите мъртви, и извършите големи чудеса, тогава казвайте, аз съм велик апостол, така ли? Не. А какво трябва да кажеш? Бог е велик, той извърши това. Трябва да кажеш, аз съм един негоден слуга на Господ. Това е така. Ти чул ли си го някой пастир да каже, че е негоден слуга на Господ? Не, велики. Победници, велики апостоли и все велики.
Значи, когато някой ми е благодарил за нещо, аз... Извинявайте, че го говоря. Не, така е. Ама, моля ви се. Така е. Това не е Божието слово. Исус каза. На апостолите, върховните апостоли, когато издържате всичко това, да казват, аз съм неговите... Един безполезен слуга. А сега, то велик апостол, он е велик, а он е още по-велик. И всяка деноминация се е измислила някой велик апостол и го рекламира, и Исус остава на заден план. Може би това Господ не го одобрява, сигурен. Може би не бях разбран правилно. Аз казах, че се моля да продължава Бог да ги употребява. Да ги употребява Бог. Това не е мисъл това, нищо повече. Не съм казал нито това е такъв. Ще се препадат и ще се пазват. Не, точно така. Ако взема да те хвалят, трябва. По-почнеш да падаш. Има опасност да падаш. Добре, сега се молим за тебе. Искам да ви кажа за какво да се моля. Значи краката ми са пробутили повече от половин година и повече, може и една раз. А обаче почнаха да губят сила. Смисъл, като похода 100 метра и трябва да се подпра, некъде нямам сила, падам. Ето, днеска паднах, залитнах, напред паднах, без да се спъвам. Пори ти продължаваш да ходиш. Продължавам, даже като тръгнах, викам, Господ иска да ходя. Казал ми, я върви на църква. И викам, дали мога или не мога, едни ме вземаха с кола за едно от служението. Аз ходя на 3 служения, събота на едно, в неделя на 2 сутринта и вечерта в дружба на 3 при брат Евгений. Както и да е. Това е от известно време насам. Отивам с най-голямо удоволствие, въпреки че трудно отивам. Но това е по-малкият проблем. Ако имаш духовен проблем, няма да ти се ходи и ще си търсиш причина да не отидеш и един път. Да, това искам да кажа. Оправдание. Да, оправдание. Освен това, нещо още, изтърпете ме, само минутка, две още. Искам да прославя Бога. Значи, като бях Костивница, не бях взел словото със себе си, не се молех, не четях слово, скарахме се пак с жената, тя ме прогони, обаче като ме прогони, така зле и стана и вика, за първи път изговаря думата Господ, тя е атеист. Вика, Господи, прибери ме, вика, при себе си, защото не мога да живя повече с този човек. И вика, махай се, а тя се мъчи и иска да изкара нещо из нея. Е така се беше хвърнала и паднала на пода. И аз викам, искаш да се махна? Добре, викам, махам се. И си заминах. И викам, Господи, ти го допусна това, защото искаш, викам, да съм в София в църква. Искаш да съм при словото ти. Аз го усетих, че днес случи. А ти се беше в Извозка? Не, Сливница. Сливница. Та, като дойдох, отидох и пред цялата църква там, при Вениамин църква, станах и се покаях. Викам, Господи, прости ми, защото от доста време насам аз не те търся. Какво по-лошо от това да не търсиш Господа? Ти какъв си му на него? Приятел ли си му или не си му приятел? Искаш ли да общуваш с него или не искаш? Ако не се молиш, значи ти не щеш да общуваш с Господ. Не да се молиш само за някой, а да влезеш в контакт, да влезеш в духа, да разбираш какъв е Христос, за да бъдеш, за да молиш и ти такъв да бъдеш със Святия Дух. Иначе какъв християнин си? Ти си плъцки ставаш християнин. Да не бъде. И почнах, покаях се и от деня, в който се покаях, започнах да чета слово сутрин, вечер, сега и през нощта, събуждам се след 12 часа, чета по 2 часа слово, не ми се спи, като не ми се спи, викам, Господи, ще чета. И не да се насилвам да чета. Отначало по 6 глави дневно карах. Сега съм на по 2-3. Но жаждата не отслабва за приемане на словото. И духа, моля се преди това, Господи, отвори ума ми, да мога да го запомням, да мога да го разбирам правилно. И викам, благослови сърцето ми, за да може да се вкорени там и да живея живота, който ти искаш да живея, Господи. Така се моля преди да почна да чета словото. И ето това, което искаш, един брат Вениамин в една от проповедите вика, това, което искаш, това ти дава Господ. Ми ако искаш духовни неща, ще ти даде духовни, пък те, които искат материални, пък давай им и материални. Въпреки, че не винаги. Нали, защото някой път е за беля. Да. Това, което ще им даде материално.
Та исках това да кажа. И сега искам да се молите, абе Господи, за цели краката ми, защото сестра ми беше донесла един ден, аз затова исках да говоря с тебе, но понеже телефона няма връзка с тебе. Не дигаш, нали? Това си е, ти си знаеш. Нали? И исках само да те попитам. Донеси сестра ми едни чорапи помазани от тебе. Бог ти е дал, помазал си ги, абе обух ги една нощ, на другия ден нямаше да се дал дотък. Обаче на другата вечер да продължих да ги обувам, те бяха вълнени. Жена ми вика, защо ги обуваш тия чорапи, те са вълнени, ще ти е топло с теб. Аз усещам, че е атака и въпреки това не ги служих и се върна от тук. Та е за това. Ти послуша ли, да не ги обуваш? Не. Ня послушах, ама смених ги с другия и може би това ми е грешка. Това ми е грешката. Но искам да кажа за какво питате да се моля. Не за това. И да ми даде сила в краката, за да мога да ходя. Аз получавам болки и тук в ябълчните. И не мога да се кръвам. Залитам. Един въпрос към тебе. Съжалявам. Може да те оскърбя с този въпрос. Седни, брат. Седни, ти ходеше там при едни южнокорейци или какви беха. Ти лежеше там на едни камъчета и тия хора продават разни килимчета, лечебни килимчета. Имаш ли такова килимче? Не, изхвърли го на буклука, въпреки че 1000 лева за пояс. Сега, когато ти ми каза, чакай сега, ти убеден ли си, че това килимче не може да те изцели? Защото ти ако си го изсвърлил и си убеден, мислата ти е там, че си върлил нещо много ценно. Не, вижте сега как мисля аз, само да го споделам. Може, не може, щом Бог ти открива, че това трябва да се махне от къщи, аз слушам това, което ти е той, ти е открил Бог на тебе. И го изпълних. Аз не мога да си обясня по какъв начин то е проклето, примерно, да не го ползвам. Ама вижте сега, не може... Ние се молим на Бог и после отдаваме пола на килимчета на... Пояс, турмалинов пояс от плочки. Турмалинови плочки. На сестра Бойка... Дойдохме на приказката. Вися, отиваме да се молим на сестра Бойка за брати. И той каза, аз имам един специален тушек, вътре има медни ламарини, които са производители на енергия. И аз му казвам, изсвърли този тушек и си купи един нормален тушек, махни го, защото няма да оздравееш. Не, Бог ще ми изцери, ама чрез тази енергия. Няма да те изцери чрез тази енергия. Когато вярваш... Брата на сестра Бойка почина. И аз ви го казвам това. Никви ламарини, не дейте се занимава с тия енергии. Напълно съм съгласен. Господ е направил така, че наистина ние имаме енергии. Имаме енергия. Нали, мозъка дава сигнали, даже не могат сега, аз ви казах миналия път. Вземали са една клетка от едно живо сърце, от човек. Отделят я и я гледат. Тая клетка си пулсира. Тя не получава и пулси ни от мозъка, ни от сърцето, ни от никъде. Тя си пулсира. Кой е кара да пулсира? Значи, проблема е духовен. Тия ламарини, ако ги имате дома и тия килимчета, 1000 лева е дал, нали, и аз му казвам, брат Павле, агитираме, абе само един лев ти дават, вика да лежиш там на камъчета. Единият лев, докато купиш килимчето и не си само ти. Така е, да. Те са продали кой знае колко килимчета, натрупали са хиляди и говорят за Исус Христос. Е сега, нали проповядват, да, Исус Христос ги изцерява с камъчета и с килимчета. Слава на Бога, че си го направил. Затова нещата върват. Възможно е още духа да е там. Обаче малко ти е там. Защо изсвърлих това килим, че то ми помагаш? Не. Добре, ще се молим за брат Павел. Други нужди има ли? Аз искам да се помолим за Тони, защото от няколко месеца, чак с нощи ми
ми каза, че лявата половина го боли главата. Томи. Тони, сина ми. Тони. Лявата половина от няколко месеца. Викаме, защо не си казва, защо не отидеш на доктора? Ама да отида си прегледа, тук има едни артерии, да нема запушена артерия. Ние се молим за Иван от Герман, 90% му е запушена артерия. Мале. 90%. Да не би да има запушена артерия. И трябва да мине на постна храна. Е, Панчо ще му каже какво да яде. Нали? И организъма се очиства от шлаките. От шлаките се очиства. На мене също ми гледаха тук артериите и каза, е, има малко, ама дребна работа за твоята възраст. Я тук да видим, и тук има малко, но дребна работа. 2-3 тена пост, ама само на вода. Отивам пак да ме прегледат, я да видим тук. Ами те са изчезнали. Ето го пътя. Пост и молитва. 3-4 дена само на вода и нещата се проправят. Високо съдържание на лошия холестерол и пикочна киселина 570, нормата е 400. 3 дена пост отивам, пак си проверя от 570 на 405-6 ли беше. 150 е паднала. Значи, той пост Господ като го дава, той не го дава този пост да нещо заради него. Той го дал заради нас. Амин, амин. Заради нас. От днеска е Богородичен пост от 1 август. От днеска започва... Какво беше? Който иска. Който иска да пости. За пост. Ами, оня, който може да мине на такава храна. Некои го наричат Данаиловия пост. Какво стараят Данаил и приятелите? И по-здрави, и по-красиви, и по-умни. И по-умни. Обаче протестантите казват, не, те православните постат някакъв друг пост, някакъв. Ами, какво постат друг пост? Не ядат. И брат Димитър цел живот го постат. Цел живот е вегетарианец и не, ето го, 95 години. Вие разбирате ли, че този пост има значение? Този пост има значение. Пържолите, нали, започват да ме дави, като него. Тука ме боли левата страна, по същия начин. Господи, защо? И Господ ми дава един сън. Ръката ми и тука нареден. Кебабче, пържола, кебабче, чуте, кебабче, пържола. За това, разбрахте ли ми? Да. Не казвам, който обича пържолите и кебабчета да си хапва, но поста е важно нещо. Важно е. Той род не излиза освен чрез пост. Некои имаме нападени и аз имам проблеми. Молете се и за мене. Защото аз съм на възраст, не съм вече зидан там, дигаме ни по 30 блочки, такива блокчета и зидам около стената и кръвното от 200 на 100. Легната почина, взема половин хлобазелин, не мърда. Не мърда. Взема още половин, 100 на 50. И не мога хода като пиян. Хода като пиян. И за това... Ми пага е лимон. А? Лимон. Лимон се служи бъдето. Само трябва да се молиме повече. И ето стоя сега тук пред вас. Може да не може да хода, да ставам да хода, обаче като застана на вода 3-4 па и 5 часа. Ако искате, ще стоя тук и ще говоря. И Господ дава сила. Амин. Господ дава сила. И най-добре ще ме разбере само брат Димитър. Нали, Бог му дава сила. 95 години няма проблем. Дава му сила. Така и за вас. Пост и молитва за некои заболяване. Абе, застанете, нема да умрете един ден на вода. Аз имам, сега извинявате, те ще ми казват, пак изземляваш твоя котарак. Имам един котарак, който беше станал 8 кила, като прасенце. Прати го на село там,
станало и хубаво коте, няма какво да яде, сигурно яде само скакалци и нещо друго. Ама е станал хубавец, нали, на пост и молитва. И е много послушен вече, само че се бие с котараците там. Ето и при животните, нали, е добре да попостат малко. Нали, те самите животни, когато се разболеят и имат нещо проблеми, не ядат, легат на сянка и не пасат, и не ядат. Те знаят, не трябва да ядат, един ден нищо няма да ядат. Извинявайте, ще ви занимавам с този гълъб. Един човек дойде, носи един гълъб и господине, вземете го и ще умреме. Чупено, чупено крило и чупен крак. И какво да го правя? Крилото му е пречупено. Крака му е чупен. Сложи го в едно съндъче. Нито яде, нито пие вода, няколко дни. Викам, той ще умре. Както му е крилцето така, запълни се с някаква кафява маса. Нещо като гипс. Запълни се чупеното тук като с гипс. Крачето му, дето е чупено, запълни се цялото с нещо, да го слуша това Мирослав от Германия. Да. Никакви лекари, никакви гипсове, нищо. Господ го направи, запълни се и то свикна с мене, ходи си по хола, влачи крилото, ходи насам натам. И аз съм на село, имах квартиранти, такива мексиканци. Идвам един път в седмицата, нали, събота и неделя, там съм при седмицата на село. Идвам и мексиканката вика, Питър, паломата фарчи. Викам, не мога да фарчи паломата, защото на испански е палома, нали? Да, да, да. Паломата вика, хвърчи, не може да хвърчи. Качил се горе на буфета отгоре, викам, вие сте го качили там. Не бе, сам се качи там. Взема го, гледа му крилцето, така е, подуто и гипсирано, крачето също. Пусна го от там, от терасата надолу, той фарчи, фарчи, ама не може, късна долу. Отидох, взема го, айде още един месец на ремонт, пусна го, хвъркна, отиде на другия покрив. Господ го изцели. Гълъб! Мирославе, слушаш ли ме? Господ ще ти изцели кръчето. На гълъба го изцели без гипсове, без операции, без нищо. Ама ти трябва да го повярваш. Така е. Ти трябва да го повярваш, че там всичко ще се калцира. Не, не да го калцира човек, а Господ да го калцира. Както на гълъба. Но станах приятел с гълъбите. Разболях се през зимата, кашлям, тихам. Пивам такива антибиотици, не знам какви, нищо не става. Един ден долита един гълъб през зимата и ми слага на спалната на перваза едно листо. Гледам листото, живовляк. Листо къде го е намерил? Къде го е намерил зелено листо от живовляк? Намерих живовляк, почнах да пия кашлята и чета. И станах приятел с гълъбите. Сега идва един друг гълъб, идва ми сутрин, дойде на прозореца, гу-у-у, айде ставай 7 часа, до кога си излизаваш. Гладен съм. И почна да му дам така от ръката, той си кълве хлеб, обича от такова ориз. Ориз му дам, по-малко ориз. И всеки ден си идва и сме приятели с него. Ето, Господ се грижи за животинчетата. Да. Нито едно врабче не пада без Негово знание. Разберете го това, бе, брате. Абе, стига сте ме питали, Господ верно ли, че ме е отхвърлил? Юли, тука ли си? Не е верно. Нема да ми е тази дума да ми е задаш това въпрос. Моля ви се, никога не го казвайте това. Господ ме отвърля. Защо ще отвърли? Какво си направил? Лъжи на лука. Ама аз съм грешен. Та, нали, той за грешните дойде. Нали дойде за грешните? Ние сте грешен. И Мирослав, Бог ме отвърля. Бе, как ще отвърли Господ? За кого те отвърли, бе? Абе, не дейте оскърбява Бога. Оскърбяваме Бога в момента, когато казваме, той ни отвърлял. Защо дойде Исус? Защо дойде да се роди, нали, в обора там, при животни, да го унижават, да го безчестят, да го плюят, да го бият,
да го заковат, да му сложат търне. Защо? За да те отхвърли ли? Защо? Защо умря? И защо каза, помнете, помнете моята смърт? И сега ние си спомним за неговата смърт. Защо го каза? За да ви отхвърли. Вие от Конгрешанската църква, вие от Бачо Киро, вие от там от Болина Ливада, Бог ви отхвърли. Абе как ще ви отхвърли? Ама как ще ни отхвърли Господе? Чето ни обича толкова. Защо ще ни отхвърли? Той е платил много скъпа цена за мен. Може да ме шамароса, може да ме чукне малко, както казва брат Павел, ама не ме е отхвърлил. Аз знам, че не ме е отхвърлил. И ние го оскърбяваме, когато казваме, Господи, ти си ме отхвърлил. Господи, защо не ме изцеляваш? Ами защо Павел каза? Защо? Защо беше брат? Трябва да се махне нещо от теб. Нещо, да се смирим. А? Да се смирим. Аз ви казах, нова година сънувах сън, една трапеза с много ястия и една толкова голема ръка и показва ястията и говори. Той е Божия дух, говори и казва мълчание, търпение, смирение, покаяние. Това е. Това иска. Мълчание. С мълчанието си и с упованието си ще изкупите, ще получите и церени. Не с гръмките демонстративни мен Господ ще ви цери. Ами ако не те цери. Отиваме с брат Димчо в Биремирци, едно момче там, окаяно с тях. Един лист служил на заковал го там до вратата и на него писи. Аз съм здрав, аз съм богат, аз съм просперираш, аз съм такъв. Ай, в окаяно състояние. И от всичкото това, което е написал той младеж, нито едно не е верно. Кой ти го каза? Ами нашия пастир каза, че ако ние го говорим и това и говорим, така ще стане. Аз съм богат. И за какво ти е да станеш богат? А няма пари да си купи хляб. От окаяно състояние. С декларации не става, аз съм смирени. Смири се, Господи. Господи. На времето имаше един брат Манчо, помниш ли го Манчо? Манчо отива в една църква, облекал се като войник или като войник. И изведнъж имало някаква конференция на пастирите там и той извикал, влезнал вътре, извикал. Разбойници! Ще ви измета от църквата! И там някои пастири ги чул той, че казват, Господи, за съжаление, такива сме. Да не ни свърлиш. Да не ни свърлиш. Да не ни свърлиш. И наистина тия хора, един по един, бяха изметени от църква. Не може да се проповядват фалшиви учения. Дръжте се за Божието Слово и за Павел и за теб се отнася и за всички останали. Брат Димитър каза една дума, която ми направи много големо впечатление преди много време. От изток в България идват лъжливи религии. Не им вярвайте. Чувате ли ме какво ви говоря? От изток идват лъжливи религии. От запад идват лъжливи учения. Лъжливи учения, просперитети, не знам какво, нали, аз съм здрав, аз съм, като декларираш, аз съм здрав и вече си здрав. И това, което е положителното мислене, съгласни сме да мислим за добрите неща, но не може да се замени Божието Слово с положително мислене. Положителното мислене кара хората да проповядват и да лъжат от амвоните, че Исус никого не е заплашил. Исус никого не е предупредил, че ще бъде наказан. А това е лъжа. Това са лъжи. Лъжи от амвоните. Предупредил ли Исус? Ако не се покаяте, като тех ще изгинете. Да. Като ние 18 души върху, които падна
Силоамската кола и ги изби. Ако не се покаята, като тя ще погинат. Покаяха ли се? Не се покаяха. Погинаха ли? Погинах. Беше ли това пророчески думи? Беха. И затова Исус предупреждава и ние трябва да предупреждаваме. Това, което аз съм чул, като гръм от небето, ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. И Господ чисти. И почва чистенето по целия свят. И сега това е измислено заболяване, което е охванало целия свят. И от Африка се е обадил внука на сестра ми. Южна Африка е на второ място след Съединените щати по коронавирус болен. Масово хората сега, понеже проповядваха и говореха докторите, като дойде лятото от високата температура, нали, от слънцето и тия вируси ще измърт. Ама не измира. Ама не измира. Не измира. Защо? Защото брат Христо казва, това е мор допуснат от Бога. Така му е казано и аз вярвам, че мор допуснат от Бога. И това мор върви по целия свят. И какво трябва да правим? Да си оправим отношенията с Бог. Какво трябва да направим? Мирен договор с Небесното царство. Съгласни ли сте да го повторим сега? Да. Повтаряйте след мен. Отче святи и праведни, идвам при теб. Идвам при теб. На основание на Твоята покана. Да се помира с братята и сестрите и да сключа мирен договор с Небесното царство. Признавам моята пълна капитулация. Съжалявам, че съм воювал против Небесното царство. Като съм нарушавал Божиите заповеди. Сега идвам в името на Господ Исус Христос. И те моля. Погледни на мен през кръвта на Исус. През жертвата на Божия агнец. И приеми ме като един от слугите. Аз съжалявам. За всичко, което съгреших. Откакто се помня до този момент. С думи, мисли и дела. Моля те да ми простиш. Аз прощавам от сърце. На всички човеци, които са ме оскърбявали. Унижавали, клеветили, ограбвали и съгрешавали с какъвто и да е грах срещу мен. Моля те и ти да им простиш. Аз почитам моите родители. И техните родители. И прародители. До четвърта рода. И до десета рода. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От беззаконията им. От престъпленията им. От пороците им. И те моля и на тях да им простиш. Ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, или поради кръвнина, пролята невинна кръв,
Моля те да унищожиш проклятието. И да го замени с благословение. Защото Господи Исусе Христе, ти като увисна на дървото на кръста, взема моите проклятия върху себе си. Ако срещу мен са изговорени клетви, заклинания, магьосничества, заклевания и каквито и да са други сатанински дела, разруши ги, Господи! Защото е писано за теб, че Син Божий ще разруши делата на дявола. Сине Божий, моля те, разруши делата на дявола в моя живот. Разруши делата на дявола в моето семейство. Разруши делата на дявола в моето семейство. Разруши делата на дявола в моя род. Разруши делата на дявола в моя род. Разруши делата на дявола в моя народ. Разруши делата на дявола в моя народ. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. И от всичките техни служители. И от всичките техни служители. И от всичката им сатанинска гордост. И от всичката им сатанинска гордост. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И през вечността. И през вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. Да бъда при теб, Отче святи и праведни. Да бъда при теб, Отче святи и праведни. Да бъда с теб, Душе на истината, святи душе. И за това приех Господ Исус Христос. И за това приех Господ Исус Христос. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен освободител. За мой личен освободител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля, Господи. И те моля, Господи. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всякакво демонично влияние. От всякакво демонично влияние. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И цели тялото ми. И цели тялото ми. И душата ми. И душата ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Амин. Амин. Молиме се. Господи, слава да бъде на името ти. Вярвам, че с пълна сериозност застанахме пред теб и ти чу нашето приемане на този мирен договор. Ти ни даваш шанс да оцелееме, да бъдем изцерени, да бъдем благословени, да бъдем спасени. Благодариме ти. Молиме те да ни помагаш в нашия живот да успяваме в борбата, защото тая борба е трудна. Едни се борят с един грах, друг с друг. Ние те молиме за тези, които са вързани, особено от тежки заболявания, измъчвани, вързани от духове на никотин, на алкохолизъм, на наркомания, вързани от сексуални бесове,
Бъди им пръс помощник и освободи ги, защото вярваме, че това е Твоята воля. Молим ти сега за Джереми. Не може да говори. Има здравословни проблеми с мозъка. Господи, Ти си сътворил човешкия мозък. Докторите казват, че там има 4 милиарда клетки и те работят това в хармония. Ние не можем да си го представим. Но Ти можеш да управиш мозъка, мъртвите клетки да бъдат възкресени и Джереми да проговори. Амин, амин, амин. Господи, молим Те за Йордан, предстои му, впрочем, да оздравее кракът му, който вече е опериран. Ти знаеш кой е той Йордан и Те молим да го изцериш. Молим Те за Весела, претърпяла е успешна операция. Сега Те молим и за възстановяването й. Операцията е рак на гърдата. Молим Те да я изцериш съвършено. Молим Те за Станислава, 25 годишна, предстои операция на дебелото черво. Майка й, Янка ли, Анка. Милост, Господи, за тая млада жена Станислава, операцията да бъде сполучлива, но Ти можеш да я изцериш и без операция и лекарите да си чудят. Молим Те за Милен. В понеделник му предстои операция на бъбрека. Има голям камък. Господи, молим Те за спешна операция на Милен. Амин. Молим Те за Петрина, Петя, от Асеновград, изкривен гръбначен стълб и пердене очите. Мощен си и двете да бъдат изцерени. Двете неща. Молим Те за Анелия, дъщерята на Страстна Жана. Господи, тя от време на време изпада в тежко състояние. Иска да яде, може би пости, но прекалява. Всичко да бъде в нормални граници и тогава излиза от равновесие. Милост за Анелия. Молим Те да бъде освободена от демоничните нападения. Молим Те и за сестра Снежана и в нашите молитви да се молим за Анелия, това момиче идваше на нашите събрания на Болина Ливада. Да се застъпиме за Марта, дъщерята на сестра Нина. Бог да покаже милост към Марта и да ѝ подари дух на покаяние. Амин. И да ѝ освободи от всякакво демонично влияние. Амин. Милост, Господи, за Марта. Милост за брат Веско. Милост за баща му Илия. Милост за майка му Йола. Води ги, Господи, в истината, в тесния път, да минат през тесната врата, да не се отклонат нито наляво, нито надясно, за да наследат вечния живот и да бъдат спасени и душите. Молим Те за брат Павел, който сега е между нас. Господи, ето виждаме тия източни религии, излъгали са го. Взимали са му 1000 лева за това керимче. И ето състоянието му се е влошило. Ние Те молим, Господи, да го възстановиш, защото Ти си възстановител на градове, Ти си освободител на пленници, Ти си изцерител на всякакви болести, Ти изцеряваш всяка болест и всяка немощ. Изцери го, помилвай го, благослови го. Молим Те, Господи,
за сестра Мария, да я цариш съвършено. Молим те за работата на сестра Иоанна, за работата на брат Георги. Молим те за съвършено освобождение и царение на брат Димчо. Молим те за царението на Мирослав. Молим те за царението на Цветанка. Молим те за царението на Петя. Молим те да видиш от глава на глава, от сърце на сърце. И те молим и царявай, и премахвай главоболия. И царявай очи. И царявай уши. И царявай гърла. И царявай коронавирус. И царявай бели дробове. И царявай черни дробове. И царявай панкреаси. И царявай жлъчки. И царявай бъбреци. И царявай кости и стави. И царявай прещени. И царявай кожни заболявания. И царявай генитали. И царявай психични отклонения и заболявания. Молиме те, Господи, в Твоите ръце се оставяме. Бъди милостив към нас и цари ни духом и телом. Сега желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, Отче святи и праведни. И като се молиме да казваме: Отче наш, Който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай му нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, Който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлината, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и Който заради нас човече и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Святого и Дева Мария и стана човек и бе разна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от място на Отца и плаче ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край и Духа Святого Господа животворящия, който от Отца изхожда, комуто се поклоняваме и прославяме на равност Отца и Сина и Който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква и изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, моля Ти за тези дрехи, които са донесени тук с вяра. Да, моля Те, Господи, освети тези дрехи. Амин. Амин. Освети хората, които ще ги получат. Амин. Молим Ти, Души Святи, придружавай тези дрехи. Амин. Ние сме свидетели на изцерени хора от рак.
Една дреха беше занесена в Якоруда и брат Йордан беше изцелен. Амин. Друга дреха беше занесена на Иван. От инфаркт беше получил голем пробив. През нощта Иван беше изцелен. Друга дреха беше занесена на Румяна. Амин. Рака изчезна. Сега те молим, Господи, тия дрехи да бъдат осветени за същия дух, за същото присъствие, когато бъдат занесени върху телата на болните, болесни духове, в името на Отец, Син и Святия Дух ми заповядваме. Напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. В името на Исус. Амин. Само две думи, защото стана дума и за кръвното. И вие имате оплаквания, и аз имах, аз бях хипертоник. Казвам, бях. А вода се, взимам здравна книжка, лекарства, влезнах, най-влизам, 160 не нещо, обаче от това постоянно, не много високо кръвно, няколко микроинсулта. И затова лежах. И взимах лекарства. Обаче, казвам, в правилен смисъл лежах, защото нищо не можех да правя, нали, особено. И най-внезапно дигам 200 кръвни. И влезнах в болница, кардиологично отделение в кръвна болница. И там виката ме, вика ти, защо влизаш? Така ме посрещнаха за високо кръвно в болница. Ми викам, аз дойдох с успешно, викам, вие ме попитахте, аз казах, ако трябва да остана. Ако викам, не ме искате да си тръгвам. Както и да е. Там ме държаха, изписаха лекарства, почнах да ги взимам два пъти, две сутрин, таблетки от две различни лекарства. Рецептата не я разказвай. Да, искам да кажа. И преди два месеца ще станат вече, аз си записвам, защото мера го кръвното сутрин и вечер. Преди два месеца духът ми казва, ето изцелявам кръвното ти. От тогава насам аз имам 121 на 76, почти всеки път, като го мера и сутрин и вечер, с много редки изключения. Така че, а не съм се молил Бог, Боже, изцели ми кръвното, нито па съм поставил на Бога. Да, но ето, Бог ни обича, бе. Абе, Бог ти обича и само още нещо искам да кажа, което ми направи много силно впечатление, свидетелство на едно момиче, което е било заведено от Исус в ада. Някакво испанско момиче. Едно си не го казвай. Не го казвай. Искам само да... Не го казвай, неверно. Не го казвай. Невер. Няма смисъл. Пирал Йоан Павел II в Ан. Това е лъжа. Също такава некаква Клавдия Василевна, която била голема комунистка, умрела, обаче Бог е завел в рая. Защото тя е комунистка. А после е завел в Ана да види къде е Хитлер, къде е той, къде е он. И лъжа и мами хората. И аз се моля и питам, Господи, кому сложи Клавдия Василевна? Пред Бога го говоря. И очаквам, че ще ми даде сънен и видение. И чувам ясен мъжки глас. Клавдия Василевна служи на КГБ. Чухте ли ме? Служи на КГБ. Значи другара Сталин е в рая, а Хитлер е в ада. Ако е германка, другара господин Хитлер е в рая, па Сталин е в ада. Не ги слушайте тия. Късайте и ги горете тия боклуци. Ето с пълно осъзнание ви казвам. Не може да се говори против тоя и он е Господ. Нема да ти каже къде е Петър Велев и къде е той и къде е он е. Защото познавам такива братя, които затънаха, питат духа, махало и питат, къде е брат пастир Еди кой си, къде е и дявола им отговаря, ми къде е, в ада е, а къде е он е брат, ми той е в ада. Е това вярно ли? Не. Вие вярвате ли, че братите и сестрите, които цял живот са вярвали, Бога и всички са отишли в ада? Не, не съм. Не може.
Понеже не са кръстили със Святия Дух за това. Защото не са кръстили със Святия Дух. Не говоря тези си, за това са там. Не ги слушайте, молим. Не ги четете, изхвърлете ги от домовете си, тия откровения. Сега си страх, Красимира ще ми чуе. Вчера ме е търсила 5 пъти. Днеска не знам колко пъти. И накрая аз си зобажам. Какво бе страхът? Абе за това откровение. Нали павните на Бога и на Ливада ми дадаха едни сестри, нали, за поведението на жените в църквите. Да. Нали? Твърдили са кърпите, начервили са се, обстрегли си косите, големите токове и така нататък. И Господ им е разгневен на тия сестри, защото си въобразяват, че служат на Бога, но отклоняват другите вярващи и ги отклоняват в кривите пътища. И има някакво откровение. Това аз съм прочел част от това откровение. Не това откровение да се намери и да ми се донесе. Ама за какво ти е, имаш Библия там, че ти си Библията. Няма по-големо откровение от Евангелието на Йоанна или Евангелието или четирите Евангелия или от Библията. Няма по-големо откровение. Разберете ме. Не търсете други откровения. Много ви се моля. Обаждат ми се. Защо ми е затворен телефон? Защото ми се обаждат по телефона сестри, вярваш ли си? Питай Бога какво му е мнението за дъщеря ми. Абе как ще питам Бога, бе? Аз да не съм врачка, бе. Какво е мнението на Бога за дъщеря? Дъщеря ти ходи на църква, не ходи. Ами напива ли се? Напива се. Пуши ли? Пуши. Какво ще му е мнението на Бога за дъщеря? Дъщеря ти се е отклонила. Отклонила се от пътя на истината. Моля ви се, такива въпроси не ми задавайте. Не ми се обаждайте, питай Бога. Аз не съм врачка, не мога да питам. Аз не съм на телефона с Бога. Господи, моля ти си, дъщерята, найди кой си, какво и що. За такива въпроси много ви моля, не ми се обаждайте. Молете си се сами. Защо? Така, казвай, братички. И за това ви моля, тия откровения, молете се, когато ги разпространява. Една италянка, не знам каква си там, Урсула или каква беше, казала за България, не знам какво ще е да стане. Ами не ме интересува италянката. Бог какво казва? Ами италянката. Ама тя е Божий пророк. Не може, Божий пророк. Четете Евангелието, кайте се, смирявайте се. Е това, което каза брат Павел. Господ иска да очисти от нас гордостта. Да ни очисти от тази гордост, да се измириме и Бог ще ни благослови. Ставай, брат Христо. Когато говориш се за борбата, не може да спомня за борбата, и чух, битката е Господня. Войната е Господна, битката за всяка душа е Господна. Е това, добре каза брат Павел, надявах се на себе си, не се надявай на себе си. Надявай се на Бог. Амин. Надявай се на Бог и тогава ще успееш. Не дай да мисли, че ти си големия професор, че ти всичко знаеш, че можеш, че знаеш, не можеш, не знаеш. Много сме слаби. Казвай. За жена ми, значи една такава ваза с едно цвете, брат Петре, само едно цвете, такава ваза само с едно цвете, светло, такова не мога да разбера роза ли е, божур ли е, какво, светло цвете в средата на вазата. Жена ми, може би е цвете, но е във вас с тайно цвете, трябва да се насади и да се полива и да се грижат за него. И да се продължат молитвите. За сестрата с гърдата, операция ли ще правят? Оправена ли операция? По-скоро е направена, да. Весела или весело беше? Напомни ми се... Весело. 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 Ще напиша. Напомни ми се за моя близка, така и беше направена операция. Години наред след това, обаче, тя се отклони и... Ако се отклони... И ми се казва. Исус казва. Да. Да се държи за мене. Да се държи за мене. Да се държи за Бога. Съпругата на Мирослав също имаше бучка на гърдата и тя изчезна. Да. За една молитва долу на Корсага. Бучката изчезна. Милен. За Милен. Знаеш, има и такива за малки деца. Една дъска,
люк така, от тук. Да, клатуш. Е, такова нещо виждам. Не виждам така да видят това, деца ли са на нея, има нещо. Е, това е... Това те не е напред-назад. Ту сме с Бога, ту сме... Нагоре на Бога. Трябва да се стъпи здраво на колебани. Кадарата Христос. Марта. Колебани. За Марта, значи виждам нещо, се пише, ама с такива букви, чужестранно писмо, чужестранно писмо, свърли писмо. Не разбрано, нещо се пише не разбрано. Магда, да не би, да се занимава с автоматично писане. Да не би, защото това е... Голем грех. Това е демон. Не, нали? Най-де, това автоматично писане завлече, тук старахме, заредил България, тъй министъра на отбраната, на генералния щаб, на полковници, генерали с едно автоматично писане при царичина бил гроба на първия човек. Сега извинявайте, с нощи гледам по телевизията, открили са тук в Слатина кости на хора преди 8000 години. И вие вярвате ли, че всички тия кости са нормални? Света не е до създаден. И как се запазиха? На един метър изкопали и костите от преди 8000 години. И народа вярва. Народа вярва. Така и във царичина. Намериха, добре си се намери един кръстен министър на отбраната, го служиха там, Сталински. И той вика, заредил сме станали пред целия свят, смеят ли се хората, бе, какво търсите там царичина? Адам и Ева били тук в царичина и костите им били тук. И това се занимават учени, професори, доктори, генерали и той нареди 2-3 самосвала с бетон, запуши там тая дупка и спреха царичина. Е, с това автоматично писа. И един генерал се самоубива в дружба там от шосето се върли надолу главата и се самоубива. Това народа не го знае, нали? Обаче нашия народ се занимава. Ето ги тия лъжливи учения. Лъжливи учения от изток. Автоматично писане. Автоматично рисуване. По-натам. И за дрехите. Виждам, брат Петър, два пръста така големи и тук държат нещо. И аз се чудя, какво ми се казва една сотинка. Е така, два пръса държат една сотинка. Това виждам. Понеже не знае какво, ми се каза, че това е една сотинка. Малко, може би, не достигна. Добре, забързаните от различни болести. Зависимости. Зависимости. Пушене, алкохолизъм, наркомания. Значи виждаме една бяла крава, която върви. Само една крава, бяла. Завесела. За възстановяване. Ако истински повярва в Божественото изцеление, ще бъде напълно възстановено. За различни видове болести се моли и така идва в мене молитвените псалми, както и Отче наш и символа на вярата. Това и в понеделник го говорихме и даже четахме Отче наш и символа на вярата, всички едновременно под петнарките, за да не се получава разминаване. И ако вярвате в това, ще ви бъде. И за дрехите. Виждам един слънчоглед. Исках да ви кажа, че през седмицата ми се обади брат Мирослав. И аз го насърчих много, говорихме си, така може да се каже, дълго време и му казах всичко това, което ми дойде на сърце от Бога, разбира се. Насърчих го, подкрепих му, казах му за всичко това, което трябва да прави, ако иска и се надява да бъде изцерен. Ето сега и брат Петър говори много добре и точно това, което трябва да направи и се надяваме да го направи. Бъдете изобилно благословени. Амин. Може би кравата означава тия, които пият алкохол и пушат цигари, или търпат тавни гилета или други работи, то употребяват повече млечни продукти. Айранче да пият вместо уиски или вместо
вице или нещо друго. Те употребяват млечни, може би млечните продукти. Сега, чувал съм, чел съм за тия северни народи, че учат децата от малки да обичат сладкото. Защото ония деца, които обичат сладко, и ония мъже и жени, които обичат сладко, не предпочитат алкохол. А които не обичат сладко, предпочитат да пият алкохол. Това съм го чел. Вместо сладко, търсят сладкото в виното и в алкохол. Но то се е, както брат Димчо казва, не се пробва, а се започва. Започва ли един път с наркотиците и спира го после. Верно, имаме Великата, други там има един музикант, пост го освободи от наркотиците, но родители, наблюдайте децата. Родителите последни научават, че детето им пуши, детето им пие, детето им взима наркотици. За съжаление. Добре, ако има някой друг, някакво откровение, казвайте. Ако не, брат Димитър има думата. Искам да изповядам, брат Петре, докато слушах, че говореше на този брат тук за килимчета и за това нова, ти спомена турмалинов колан. Ами аз съм използвала такъв колан. Намерих го там, където живее в момента. И мисли, турмалинов колан, де се слага от на кръста тук за прешлени. Да, ползвала съм го и го изповядвам пред Бога. Еми не знам, аз си казвам, хората печелят пари с тия килимчета, с тия душеци и народа се заблуждава и си мисли, ето енергиите ще ми изсърят. Енергии нема, енергията е във Святия Дух, енергията е във Бога. Питат професор Палушев по телевизията, имаше предаване. А има ли бил толкова енергии? Тика цялата Вселена е пълна с енергии, бе. Какво си въобразявате ви? Има енергии. Ама тия енергии са дяволски енергии, за които вие говорите. Дявола има ли енергия? Има. Но има, разбира се. Енергия. Която му е подарена от Бога пак. Само че той я използва за лошо. Какво? От Бога е подарена тая енергия. Най-мощният херовим. Най-мощният херовим е дявола. Да. Обаче я използва за друго, не за каквото е трябвало. Брат Георги ми е пратил една... Георги, чакай, тук ли? Бъка. А, тук е. Кашпировски. Кашпировски седи с гръб. Така. И като каже така, и цялата аудитория пада. Е, Кашпировски, тая енергия от Бога ли? Щом падат? Разберете ме. Заповядай. Ти си наредник. Не се страхувайте от водата. Тя е Божетворение. Да. Сега. Аз не ще е много да говоря, но ще трябва да ми говоря. Имам едно добро ръководство, което ми е дал Бог. Това е Неговото Слово. И тук се разкриват много неща, които ние трябва да ги вярваме. И трябва да разбираме Неговото Слово. Има две неща, които Бог ни е казал чрез Словото. Той иска да го разбираме, Той не го дава. Но Словото ни разкрива, че се води битка в този свят. Битката е на три нива. Битката е на три нива. В небе си там Бог води бит с злото, с злието. Но те си за на второто ниво. Да. В небесната. Там е битката между ангелите. Всеки един човек, всеки един град, всяка една страна има отговорник пред Бога. Ангел или архангел, в зависимост от това, което Бог му е дал.
Това ни разкрива книгата на пророк Даниил. И че там се води битка. Бог му открива и пророк Даниил казва: един ангел изпратен от Бога да говори на Даниил. Обаче демонът се съпротивлява, почва битка. Тя се води да Бог изпраща архангел Гавриил, Михаил, и той помага. Битката изпечелена. Третото ниво е между нас, тук. Сатана иска да ни отклонява от пътя. Тук са лъжеученията, тук са лъжепророците. Затова всичко това, което ви говорят вън от Библията, е лъжепророк. Това е берегът. Щом говори нещо вън от Библията, лъжепророк, не му вярвайте. Проповядвах в Великия четвъртък в църквата, а преди това една сестра казва: има ли слово от Бога? Какво почва коронавирус да действа вече? И знаете ли какво се вие лъжепророк? Една сестра ми каза: ти познаваш ли тази жена? Тя някъде от Стара Загора. Така, аз не ги познавам тия люди. Веднага се намесила и пророкува какво? Коронавирус до април месец свърши. Кой е? Какъв е той пророк? Лъжлив. Април месец мина, май. Коя година? Върви и се усилва. Какво е словото? Словото е дадено да се учим. Онова, което Бог допуска, е ние да се учим. Ама ние не искаме да се учим. Не искаме да знаем до кога ще трябва. Еми ще трябва до тогава, докато не научим урока. Урока не е научен. Значи той ще продължава. Урокът е даден и за вярващите. Ние променихме благовестие. Проспиращо благовестие. И Бог казва да използваме думите, които Христос използва, като дава, записва своите ученици преди, след възкресение. Имате ли нещо за... Момчета, имате ли нещо за ядене? Те нямаха нищо. И сега Бог ни казва: момчета, вие сте се объркали живота. Материалното нищо не струва. А вие проповязвате просперитет. И какво ни учи Бог? Че за 2-3 дена цялата наша цивилизация, икономика, рухна. Няма. Някой да се интересува от борсата, колко се котира среброто и златото сега. Не. Защо? Той се стреми как ще оцелее, а не как ще забогатее. Как ще оцелеем? Никой не се интересува как ще забогатее. Защо? Зато няма стойност. Къде са пазарите? Ми няма ги. Къде е борс? Ми няма. Защо? Всичко рухна. Е, това е урок. Момчета, ви сте се объркали живота. Ви се стремите към богатство, а то нищо не струва. Економата рухна, пазарът изчезна, борсата не се споменава. И какво? Как ще живеем? Как ще забогатеем да станем богати? Нали това се проповеда в просперитетното благословие? Никой не се интересува вече как ще забогатее, а как ще оцелее. Как ще оцелее, като се върнем при Бога. Амин. Ама никой не иска да се върне. Иска да стане богат. И проповядва. И ето лъже пророци. Доколко вика ще трябва. Докато не се научиш, ще продължава. Можеш ли да се пази чистота, нали? Мийте се улиците. Чисти ли се? Ами това е Божието дело. Бог иска да пазим това, което ни го дава, да го пазим чисто. И как се научим сега, че да пазим чисто? Ами като ни се нареди, като ни се каза, че трябва да пазим чисто. Ако не пазим, няма да оцеле. Ето урокът. Може да се пази чисто, нали? Може. А защо не го пазим?
До кога ще трябва? Докато се научим. Да. Убягаме на материал, не на материал, а на духовното. Да престанем да се грижим колко време ще трябва това. Докато си ни научим урок. А след като продължаваме да ни се научим, Бог ще дава още пол. Тъчи се все, вече се повтаря. В началото всички почнаха да пази малко нареждане от здравните власти и се поукури. Ми казваме, стига толкова много ли? И после се отпускаме вече, а той се връща. Значи не сме си научили урок. И така, Бог допуска много неща в нашия живот, за да променим нашия начин на мислене. Бог иска да мислим като Него. А ние искаме Бог да мисли като нас. Това ще лъже просто. Това се лъже учение. Бог да мисли като нас. И ние не се молим както трябва. Ние настояваме Бог да върши онова, което ние искаме. А не да кажем Неговата воля, както Той иска. Аз благодаря на всички ви за молитвите. Аз съм жив поради вашите молитви. Поради Божието действие. Бог се грижи за мене. Амин. Знаеш, има една лекарка, има тя едва днето, който... Тя се чуди как живее. И аз се чуди как живее. А пък той ми дава живот. И като ме пита него как си, всички системи работят безукласно. Ама аз не чувствам абсолютно нищо. Това. Аз съм жива болница, която се движи всичко. Много неща. Като вземам да чета епикризата, и за това лекарката, това е чудо, вика ти. Верно е, че е чудо. Живе. Нищо не ме боли. Абсолютно нищо. И сега краката ми са топли. А като ги питам са студени. Ами мен си топ. Ами на всички пълни си кръгата от там са и па моите са топли. Ама като ги пипнам са студени сега. Ами е топло. Как става? Ми не знам. Бог знае. Ние сме на четвъртото ниво за битката. Между нас става. Тук действа са. Той иска да ни отклони от онова, което Бог ни казва в Словото. Тук е истината. Всеки лъжепророк говори против Словото. Всеки лъжепророк. Уж започва да говори Словото и почва да изоблачава неща. Затова нашата мярка е Божия. Аз съм влюбен в Библията. Ей се, който съм ни приближна. Аз обичам да чета Библията. Ама като вземе да четам, ама... Казвам, тук е една, две, три глави, ама те като вземе, то са минало 4, 5, 6, 7, половината книга отишла. Или някой от малките пророци, цялата книга съвсем прочела. Апостолските послани, вместо като го започна малко, па ми си виждам, че е малко, а още малко, то свържи послани. Обичам да чета Библията. Слава Богу! Обичайте да четете Библията. Амин, амин. Бог ни говори. Той ни говори чрез Слово. И зададох задание на групата, която изучаваме Новия Завет. Аз работя две групи за изучаване на Библията. Тук това се събираме. Във вторник и четвъртък. Сега сме във ваканция. Лятна. Но 15 септември започваме. Вторник, Новия Завет. Четвъртък, Стария Завет. И те ми зададоха, сега има задачата. Какви атрибути можем да научим от книгата на Йов? Христос ви дава един от случаите с Йон, че той е образ на неговия
укрепление и възкресение. Те, това е задачата, която ще преговорим, като започнем в септември, от 15-ти. Ето четвъртото ниво ние водим в битката в този свят. Какво ни за благовестието? Това ни е поверено от Господ Исус Христос. Всичко това, което Сатана е завладял чрез грехът, Бог иска да се го върне и той действа чрез църквата. Ние участваме в тази битка. И като участваш в битката, ще бъдеш наранен. И става и това слово. И аз не се питам защо ста, а как може в това положение, в което се намираш, да се слави Бога. Това е целта. Да се слави Бога. И затова да видите в началото, първата глава на посланието към Ефесяните. Колко пъти е послан за Божия слава, за слава на Бога, за прослава на Него. Колко пъти в тази глава се използва тая дума, слава Божия. И ние участваме в тази битка. Христос връща чрез църквата всичко това, което е завладял дявола чрез грехът. Да се възвърне, да се покае, да приеме спасението. Това е същността на благовестието. И затова аз съм благовестител. Това ми е поверено. Благовествам. Не учение. Благовестие. Аз не проповядам учение. Благовестието. Всичко това, което е в Словото. Всичко това, което Бог е извършил чрез Господ Исус Христос. И сега ще си спомним основната цел на благовестието е Господ Исус Христос. Центърът на целия всемир. Това е Господ Исус Христос. Посланието към Колосените го прочете. Чрез Него, заради Него, бе създадено всичко. Аз и всички човек сме създадени заради Него, чрез Него. И Той иска да го прославя. Защото сме заради Него. Той ни е създал за себе си. А ние сме се продали на грехът. И сега иска да си ги върне. Иска да върне всеки човек. Чрез мен, чрез теб, да чуят благовестието. Какво? Какво Христос е направил, за да ни върне при себе си. И центърът на християнството е Евхаристията. Сега че извърши. Евхаристия. Причастие. Господният трапез. Това е център. Има ли благовестие? Има и Евхаристия. Има богослужение. Има отдаване почет на Христос. Има спомнение за онова, което Той е направил. Какво направи за нас? Умря за мен. Умря за теб. Така казва апостол Павел. Христос ме възлюби и умря заради мен. Това е мисли Пългай Латяните, втора глава Ефия. Христос ме възлюби и умря заради мен. Христос те възлюби и умря за теб. Сега ще си спомним онова, което Христос извърши. Какво извърши? Плати заплатата за моят грех, за твоят грех. Каква е заплата? Основата на всемира е Божият свят закон. Божият свят закон. Законът е свят. Законът е праведен. Законът е съвършен. Законът е духовен. Затова не се мъчите да изпълнявате закона, ако не сте духовен. Законът е духовен. Затова някой казва, ама ние сме свободни от закона, защото не е духовен. Законът е духовен. Всичко това, което е от Бога, Той е свято. Това е проблемът на много християни. Ние не вярваме, че Бог е свят. Защото не се пазим от Него. Ние се страхуваме от Бога. Но Той е любов.
Ами тая любов е свят. Това не е проблемът. Че неговата любов е свят. А светостта гори грехът. И в тая любов, която ни вярваме, че Бог любов няма да ни осъди, тя ще ни гори в Бога. Тая любов ще ни изгаря в вечността. Защо? Ами зато Бог е свят. И неговата любов е свят. Защото той всичко от него излиза. Ама той е неговата също. Е свят. Какво е святост? Не знам. Няма речник в човешкия език да ни каже какво е свят. Знаете ли песента на херувимите? Те казват Бог е любов, любов, любов. Не. Свят, свят, свят. Изпълва цялата вселена. И той е свят Бог. Изпълва всяка. Той е в Ада. Защото е навсякъде. Той не е извън Ада. Той е там. Ама там е като огън, който гори грехът. Аз съм грешник. И ти си грешник. И ако Христос не ни очистил чрез вяра и сред неговата пролята кръв, ние сме си вечни грешници. И тие вечни грешници ще бъдат във вечна допир, цяла вечност, със святият Господ, който гори греха. Е, това е наказание. Цяла вечност в допир със святият Бог. А само грешник. И святият Бог гори. И точно това Христос обяснява. Огън не изказва. Гената огнена. Знаете ли какво е? Бог говори за нея. Христос говори за гената. Христос говори не за ада, а за пъкала. Гената огнена. И той говори Евангелието от Матей. От Марка, мисля, че 6 глава. Ако те съблазни окото, изводи го, за да бе по-добре да влезеш в вечния живот без едно око, отколко да бъдеш хвърлен в гената. Знаете ли как е гената? Това е образ, който Христос използва, който се знае от целите. От всички евреи, от всички, които обитават Израиля. Там има още един израз, който използва пророк Исаия. Той го нарича Тофет. И също е пророк Еремия. Тофет, 29 глава, мисля. Книгата е на пророк Исаия. Тофет е отдавна приготвен. С много дърва. И Божето дишане ще го запали. Близо до Кедрон. Имена. Градина. Известна по Еново и долу. Там. Постни да хвърлят животни, убити, удавени там в този дол. И за да се предотврати разнасято на епидемии, постано гори огън и животните под храна. Всички боклук, всичко това, което е леж, бива хвърлено там. И под храма огънят постоянно гори. Едно му е дол, гената. Постоянно гори. В този дол се принасяли израелите жертва на Болох. Децата били там хвърлени. Знаете ли какво било? Един изтокан, излят от метал. С протегнати ръце. Израелите хвърлили децата върху ръцете, които били нажежени от
стоган, който бил из стогана, кух и постано поддържава, поддържа се. Децата почнали да пищат, разбира се, че пищат, че бие холени живи. И за да се предотврати този писък, почнали да бият барабани. Това е барабан. Да бият барабани, да се глушат душите си, да не чуват писъка на живите деца, които били хвърлени в ръцете на Молох. И е един от благочестивите царе, оскърнил това, именно хвърлят те живеят всичко това, да бъде хвърлено там, а не да се принася жертва на човеци. И този образ е известен на иудеите. Едноросимските ще казва, за дете по-добре да се отречеш ръката, отколко да върлиш в тофет, колко да бъдеш в феномове долу, колко да бъдеш в тази гена огнена цяла вечна, отсечива. Това е, което Христос ни разкрива чрез Твоето Слово. И Христос дойде да ни избави от тази гена, да не бъдем в нея цяла вечност, в допир с Божията святост, която изгаря всичко. Как става? Даде себе си, плати заплатата, изискван от Божия свят закон. Това е Божия закон, свят. Искам да запомня, Бог спазва закона си. Какво става с вас? Защо спазва закон? Защото пожертва сина си. Защото душа, която се греши, ще умре. Той стана грешен за мен. Той стана грешен за теб. И затова умря. Бог плати заплатата. Христос се даде. Апостол обяснява на римляните, които са вещи в закон. И той каза, заплатата на греха е смърт. Христос става грешен за мен, грешен за теб, плати за пар, той умря, като Божия Син понесе моят грех, понесе твой. И това сега ще си спомня, това е Евхаристия, спомен за това, което Христос е направил за нас. И това Христос иска. Защо иска това? А не нещо друго. Защо иска това да помним? Цената, която бе платена от него. Заради мен, заради теб. Това е същността на християнското служение. Спомняме си за смъртта на нашия Господ Исус. Той умре заради нас. Ние няма да умираме. Това го казва Той. Това е същността. Няма да умираме. Не го казвам аз. Той го казва. Ама трябва да вярваш в Словото. Той го казва. Който жив и вярва в мен, няма да умре. Защо? И Христос умря. И няма да умираме. Той плати заплата. Иска да помним това. Цената, която бе платена за моят грех, за твоят грех, това е, което Христос иска да помни. Това е Евхаристия, това е Господът да търпят. Спомни си за това, което Бог извърши за мен, за теб. Защо иска това Христос? Да ни освещава. Ставаме съпричастници на този алтар. Старът е кръстът на Голгота. Жертвата е Христос. Това е жертвата. Ние участваме в тази жертва. Ставаме съпричастни на Неговата святост, като взема от хляба. Това е в Стария Завет. Този, който принася жертва, участва в жертва. Участва в неговата святост.
ние участваме в светоста на Господ Исус Христос, като вземе от хляба, като вземе от чашата, участваме в Неговия живот. Това е образът, който Христос ни казва. Това е моята кръв. Кръвта по силата на живота, който в нея прави умилостивени. Това е закон. И Бог го спад. Той трябва да ни умилостиви чрез кръвта, пролята на Неговия си, на Голгофа. Това е Христос, в който лъжи. И Той иска това да помни, че Той понесе греховете, че Той плати всичко това, което ние трябва да понесем, че сме нарушили Божия закон. И ни дава какво? Вечен живот. Той понесе смъртта за мен и ни дава вечен живот. Така, Бог, апостол Павел сумира всичко. Шеста глава, послание към Римите, 23 стих. Заплатата на грех е смърт. Живот вече е Божията благодат. Христос понася заплатата. Ние вземем Божията вечен живот заради Исус. Чрез вяра. Именно това е битката, която води дявол. Да не вярваме в Божието Слово. Да не вярваме в това, което Бог е направил. Тая битка се води това. И Христос очаква от нас. Да кажем на грешник, че той е грешник, ще умре. Но Бог е извършил спасение. Това велико спасение. Чрез Исус Христос. Бог да ни благослови. Той понесе всичко. И да участваме с дух на покаяние, че сме грешниците. Но Бог дух на благодарност заради Неговата благодат. Бог да ни благослови. Славен Отца, Син и Светия Дух, сега винаги во веки веков. Амин. Да се разпръснат всички врагове на Господа Исуса Христа, ако по един път са дошли по 7, по 10 път ще верят. Амин. Господ е пастир мой, няма да остана в нужда. На зелени пастбища ме успокоява, преди ги води ме завежда. Освежава душата ми, води ме в прави пътеки заради името си. Да, и в долината на мрачната сянка го ходя. Не се се оплаша от зло, защото ти си с мене. Твоят жезъл и Твоето кяло те ме утешават. Приготвяш пред мене трапеза в присъствието на неприятелите ми. Помазал си ми смил главата ми, чашата ми се пролива. Наистина благост и милост ще ме следват през всичките дни на живота ми и аз ще живея завинаги, думал Господи. Не и домовете ни, Господи, защото на Тебе уповаваме. Ти си казал, повярвай в Господ Исус Христос, ще се спасиш ти домът ни. Амин. Господи Исусе Христе, Сине Божи, смили се над нас, смили се над България. Милост Господи на нас грешите. Амин. Признам това, което Христос бе предател, всеки как благослови също греши. Това е моето тяло, което за вас се дава. Това не мога. Нека да Отче святи и праведни, то говорим да и Твоето безгрешно, баща на Бога. То говорим да и за Господ Исус Христос, Твой Господин си. И както Неговото тяло бе възвисено на Голгофския кръст, ние възвисяваме този хляб. Ти се моли, Отче Пати, благослови и освети хляба. Благослови и освети и людите, които ще вземат от него, да бъде истина за нашето истина.
зрение. Да. Защото ти кажеш Словото си в неговите рани и сиси. Амин. Благослови и освети трябва. Благослови и освети люди, които ще се имат по молитва в неговите. Амин. От утробата на Амека, ти си мой Бог, да се не удалечиш от мене. Много скърби. Скръпта е близо, че няма помощник. Много юнци ме обиколиха. Силни васански бикове ме окръжиха. Отвориха срещу мене устата си. Като лъв, който граби и реве, разлях се като вода и разлобиха се всичките ми кости. Сърцето ми стана като воск. Разтопява се сред вътрешностите ми. Силата ми изсъхна като черепка. Изигът ми лепна за челюстите. Ти си ме свял в пръста на смъртта. Защото кучета му обиколиха. Тълпа удейци ме окръжи. А след вечерята Исус взе чашата. Благослови рече, пийте от нея всички. Това е моята кръв на нова завет. Нека да благодарим за чашата. Очи святи и прави. Благодарим ти за тази свята кръв, която от твоя възлюбен син на Голготския кръст. И ти се молим, че с кръвта изчисти греховете ни. Защото с твоето слово казва кръвта на сина му Исус Христос и очиства от всеки грех. Благослови и чашата. Благослови люди, с които ще пият от ним. И както ни удостояваш да участвам в трапезата на твоя възлюбен син. И ти се молим да ни удостоиш да участваме в неговата слава. Амин. И след вечерята Исус взе чашата. Благослови, че пийте от нея всички. Това е моята кръв на нова завет, което се полива за мнозина. Кръвта на Господ Исус Христос, пийте с благодарност в сърцата и душите си, защото кучета ме обиколи. Тълпа от злодейци ме обкръжи. Прободоха ръцете ми и нозете ми. Мога да преброя всичките си кости. Хората се взират в мене и ме гледат. Разлях се. Разделиха си дрехите ми и за облеклото ми хвърлиха жребия. Но ти, Господи, да не се отдалечиш от мене. Ти си го мое, бързо да ми помогнеш. Избави ме от веч душата. Живота ми от силата на кучето, ви ме от устата на лъвът и от роговете на дивите и жите волове. Ти си ме послушал, славя ми ме до тина на брата си, след събранието ще те хваля. Понеже съм в отестение, бърза да ми помогнеш. Приближи се при душата. Предете са всички тези противници. Охори са хруши сърцето и страдам. Нямаше никой да ни помогне и утешители, но не намерих. И дадоха ми жлъчка за ядане и в жестата ми напоиха с оцет. Кой е повярва известието
и на кого ще открим мишцата, Господи. Защото израсна петенго като отрасло, като корен от суха звеня. Нямаше благообразие, нито приличие, да го гледаме, нито красота, да го желаем. Той бе призван и отхорен на човечество. Човек на скърби и навикнал на печал. И като човек, от когото отхорлят хората лице, призван бе и за нищо го не счетох. Той наистина понесе печел там и със скърбите ни се натовар. А ние го счетохме за ударен, поразен от Бога и наскърбен. Но то беде бит поради нашите беззаконни. На него дойде наказанието, докарваше нашия дни. То беде заради нашите беззаконни. А с неговите рани ние си изцелихме. Всички ни се заблудихме като овци. Отвихме се всеки в своя път. И Господ възложи на него беззаконието на всички. Той бе огнетяван, но смири себе и не отвори устата си, като агне, водено на клани, и като овца, което престригачите си ни издава вас. Така той не отвори устата си, чрез огнетелен съд биде грабна и кой не гледа разсъщаваше, че бил малко от земята на живите поради престъплението на младите люди, върху които трябваше да падне ударът. И Евангелист Мария е записал след вечер. Изпяха хим и излязоха на Йонския хор. Нека им възда. Алилуя! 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 Чрез кръвта на единия вечен завет е въздигнал от мъртвите великият пастор на овците, нашия Господ Исус, да ни усъвършенства във всяко добро нещо,
за да вършим Неговата воля, като действа в нас това, което е угодно пред Него, чрез Христа Исуса, кому будато бъде слава в вечни векове. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святето да бъде с всички нас. Амин. С думовете ни, с чедата ни, с църквата си на Това и в църквата в нашата сила и Христовата, че от целия свят. Амин. Амин. Амин.